16. Къщата на Йорк имаше сюрреалистичен вид и напомняше на филмов декор. Лампите във всички стаи бяха запалени, отпред бяха паркирани няколко коли на бюрото за разследване. Къщата се намираше на територията на Стипъл Хил, но бе доста отдалечена от гробището, скрита зад един хълм, покрит с борова гора. Също като дома на покойника, и тази постройка представляваше едноетажен правоъгълник от бетон и стъкло, твърде неуспешен опит да се пренесе калифорнийския модернизъм от 50-те години в дълбокия юг. Някога сградата може да е била впечатляваща, но сега, заобиколена от островърхите кули на боровите дървета, тя изглеждаше тъжна и западнала. Към входната врата водеше пътека, покрита с неравни плочи, сред които растяха бурени. Полицейската лента, обграждаща къщата, и придаваше странен празничен вид, но тази илюзия бързо се стопяваше при вида на криминалистите, които я претърсваха, прилични на призраци в белите си гащеризони. В едната част на постройката, отвъд неокосената поляна, имаше алея, която водеше към гаража. Вратата му бе вдигната и вътре се виждаше изцапаният с масло пот, но кола нямаше. Беше изчезнала заедно с собственика си. По пътя на сам Джейкъбсън ми разказа накратко какво мисли полицията. Не подозирахме Йорк в убийство, иначе отдавна да сме го арестували, каза тя, сякаш се защитаваше, защото се чувстваше лично отговорна за случилото се. До голяма степен той отговаря на стандартния профил на сериен убиец, подходяща възраст, неженен, единак, а високото му самочувствие е характерен белег за човек, страдащ от нарцисизъм. Но няма полицейско досие, дори като младеж не е имал противообществени прояви. Нямаше нищо, за което да се хванем. Доказателствата са косвени, нищо не го свързва пряко с убийствата. Косвените доказателства ми се сториха доста убедителни, обадих се аз. В колата беше тъмно и не видях дали се изчерви, но бях сигурен, че е така. Да, но само ако приемем, че той нарочно се е уличил, като е привлякал вниманието ни към гробището. Има и такива случаи, но твърдението му, че е назначавал на работа случайни хора, се оказа вярно. Открихме още един бивш служител, който си спомня Дуайт Чеймбърс. В крайна сметка имахме основания да смятаме Чеймбърс за главния заподозрян. Тогава защо ще арестувате Йорк? Ако го задържим за нарушаване на закона, ще имаме по-голяма възможност да го разпитаме, каза Джейкъбсън с известно неудобство. Освен това смятахме, че ще имаме полза ако заемем по-активна позиция. Просто да арестуват някого, макар и само за пред обществото. Политиката и пиарът бяха еднакви навсякъде по света. Само че Йорк не бе стоял с скръстени ръце, в очакване да го арестуват. Когато агентите отишли да го приберат този следобед, от него нямало и следа, нито на гробището, нито в дома му. Колата също липсвала и когато агентите нахлули в къщата, всичко изглеждало така, сякаш набързо си е събрал багажа. Освен това бяха намерили човешки останки. Щяхме да ги открием и по-рано, ако нямаше объркване с разрешителното, призна Джейкъбсън. Първото разрешително за обиск се отнасяше само за погребалната агенция и прилежащите й площи, но не и за дома му. От кога са останките? Попитах аз. Изглеждат доста стари, но Дан би искал да ги видите лично. Това ме шокира повече от новината за изчезването на Йорк. Изглежда, Пол не бе успял да отиде и да огледа останките. Сам не се чувствала добре, изглеждало сякаш родилните болки започват и макар че тревогата се оказала фалшива, Пол не искал да я остави сама през нощта. Затова казал на Гарднер да извика мен. Когато се обадих на Пол, по гласа му личеше, че е много уморен. Не се съмнявах в думите на Джейкъбсън, но не исках да предприемам нищо, преди да говоря с него. Казах на Гарднер, че мога да отида да ги погледна рано утре, но ако иска някой да ги огледа още тази нощ, да извика теб. Надявам се, че нямаш нищо против, бе добавил той. Казах му, че нямам и просто съм изненадан, че Гарднер е приел предложението му. Пол се засмя кисело. Нямаше особен избор. Очевидно не бе простил на Гарднер, че взе страната на Хикс срещу Том. Пол беше истински професионалист и в никакъв случай не би позволил на личното си отношение да възпрепятства разследването, но това не пречеше да му скръцне с зъби. Запитах се как ли се е почувствал Гарднер. Джейкъбсън не остана в Стипъл Хил. След като ме остави, тя отиде да провери дали криминалистите, изпратени да проверят уличния телефон, са открили нещо.
Показаха ми един микробус, където се преоблякох и след това се отправих към къщата. Гарднер стоеше пред входната врата и разговаряше с една сивокоса жена, облечена в бял гащеризон. Той самият носеше предпазни обувки и ръкавици и въпреки, че ме видя да се задавам, не прекъсна разговора си. Зачаках на края на пътеката да приключи. Гарднер даде някакво нареждане на жената и най-после се обърна към мен. Никой от нас не каза нищо. Очевидно присъствието ми не му беше никак приятно, но той предпочете да запази мислите си за себе си. Кимна ми отсечено и каза. Горе са. Къщата имаше типичното за времето и стила си обърнато разположение, така че спалните се намираха на първия етаж, а на втория бяха холът, кухнята и столовата. Стените и таваните, които някога са били бели, сега бяха придобили мръсно-жълт нюанс от цигарения дим, на който бяха изложени от десетилетия. Същата жълтеникава мръсотия беше полепнала по вратите и мебелите и те изглеждаха като мазни. Освен тютюневия дим се усещаше и мирис на застояло, на стари килими и мръсни чершафи. Усещането за запуснатост и разруха се подсилваше от бъркотията, настъпила в резултат на претърсването. Криминалистите ровеха из всички чекмеджета и шкафове и вадеха на показ целия мръсен и мизерен живот на Йорк. Докато се качвахме на втория етаж, всички насочиха погледи към мен. Цареше атмосфера на очакване, която ми беше позната и от други обиски, когато се очаква да бъде открито нещо важно. Усещаше се обаче и чисто любопитство. Явно се бе разчуло, че са ме върнали в разследването. Гарднер ме водеше нагоре по стълбището, в чието ъгли се бе натрупало огромно количество прах. Вторият етаж представляваше едно цяло помещение, в което бяха разположени кухнята, трапезарията и холът. Вградените мебели, изглежда, бяха на същата възраст, като къщата, етажерките, които отделяха частите на помещението, и бюфетите с матови стъкла сякаш бяха извадени от реклама на мечтания американски дом от 50-те. Останалите мебели бяха странна смесица от различни периоди. В кухнята шумно бръмчеше ръждясал хладилник, а над надрасканата маса в малката трапезария висеше претенциозен полилей, чието кружки бяха с формата на свещи. В центъра на хола имаше огромно кресло, чиято сцепена кожена дамаска бе залепена с изолирбант. Пред него беше поставен голям телевизор с плосък екран, единственият модерен предмет в помещението. Тук също работеха няколко криминалисти. В цялата къща цареше страхотен безпорядък и не беше ясно дали причината за него е претърсването или начинът на живот на Йорк. Навсякъде имаше разхвърляни дрехи, от шкафовете бяха извадени кутии с буклуци и стари списания. Умивалникът и плотът бяха затрупани с мръсни чинии, наоколо се търкаляха и мухлясваха кутии от храна за вкъщи. Някои от криминалистите спряха и се загледаха в нас с Гарднер. Разпознах едрото тяло на Джери, който бе застанал на четири крака на пода и ровеше в чекмеджетата на един очукан скрин. Той вдигна за поздрав облечената си в ръкавица ръка. Здрасти, докторе. Дъвчеше дъвка и мускулите на челюстите му се движеха енергично под маската. Прекрасно местенце, нали? Само да видиш колекцията от филми на тоя тип. Истински шедьоври на порнографията, и то подредени по азбучен ред. Трябва да излиза повече сред хора. Гарднер бе спрял до една ниша, близо до умивалника. Като приключиш, гледай филмите да са си на мястото. Последва кикотене, но аз не бях сигурен, че Гарднер се шегува. Ето тук е, каза той. В нишата имаше нещо като килер, чиято врата бе отворена. Съдържанието му беше извадено и разпръснато по пода, кутии с очукани чаши и чинии, пластмасова кофа, сцепена от едната страна, счупена прахосмукачка. Един от криминалистите бе клекнал до кашон, пълен с остаряло фотографско оборудване, старо гледално рефлексен фотоапарат, който бе видял и по-добри дни, подвижна светкавица, светломери фотографски списания с пожълтели страници и подгънати краища. На около метър от кашона, в страни от останалите вещи, върху прашния линолеум лежеше очукан куфър. Беше полуотворен, като че ли предметите вътре бяха прекалено големи и пречеха да се затвори капакът. Гарднер погледна към куфъра, но не го доближи. Намерихме го в килера. След като видяхме какво има вътре, го оставихме тук за проверка на съдържанието му. Куфърът изглеждаше прекалено малък, за да побере възрастен човек, но от опит знаех, че това не означава нищо. Преди няколко години попаднах на труп на мъж, натикан в торба, доста по-малка от този куфър.
Крайниците бяха сгънати назад, костите бяха счупени и заели поза, недостижима и за най-гъвкавия акробат. Клекнах до куфара. Кафявата кожа беше надраскана и протъркана, но по нея не се виждаха плесени и петна, каквито би имало, ако трупът е бил оставен да се разложи вътре. Този факт напълно съответстваше на думите на Джейкъбсън, че останките са стари. Мога ли да погледна? Попитах Гарднер. Нали за това си тук? Не обърнах внимание на грубия му отговор и посегнах да отворя капака. Усещах, че всички ме гледат. Куфарът бе пълен с кости. Един поглед беше достатъчен, за да се убедя, че са човешки. Имаше цял граден кош, в който беше вмъкнат череп, чиято долна челюст си бе на мястото и така изглеждаше, сякаш черепът се хили. Костите имаха същия цвят на тютюн като стените, макар че за това едва ли беше виновен цигареният дим. Бяха съвсем чисти, нямаше и следа от мека тъкан. Наведох се над тях и ги подуших, но усетих единствено миризмата на стара кожа, идваща от самия куфар. Взех реброто, което лежеше най-отгоре. Беше извито като миниатюрен лък. На едно-две места се виждаха малки прозрачни люспи, които се белеха като люспи на риба. Научихте ли нещо ново за Йорк? Попитах аз, докато оглеждах реброто. Все още го издирваме. Значи, според вас е напуснал къщата по своя воля? Ако питаш дали е бил отвлечен като Ервинг, отговорът е не. Ервинг не си беше взел колата, нито пък си бе събрал багажа, преди да изчезне, отговори сухо Гарднер. Какво можеш да ми кажеш за това тук? Оставих реброто и вдигнах черепа. Костите се разместиха, удариха се една в друга и издадоха почти музикален звук. Костите са на жена, казах аз, докато го въртях, за да го огледам. Костната структура е прекалено деликатна за мъж. Освен това жената е починала отдавна. Кажи ми нещо ново, това вече го знам. Добре, съгласих се аз. Да започнем с това, че не е била убита. Изгледаме така, сякаш му бях заявил, че земята е плоска. Какво? Тези кости не са на човек, станал жертва на убийство, повторих аз. Забележете колко са пожълтели, това е защото са много стари, поне от преди 50 години. Може и повече. Вижте, че са покрити с някакъв стабилизатор, който е започнал да се лющи. Почти съм сигурен, че това е шелак, който не се използва от доста години. Погледнете това. Показах му една съвсем малка дупка, пробита в темето на черепа. Тук е било поставено нещо, за което да се закача черепът. Най-вероятно скелетът е бил държан в някоя лаборатория или е принадлежал на студент по медицина. Сега се използват пластмасови модели, а не истински скелети, но от време на време човек може да попадне и на такива. Искаш да кажеш, че този скелет е бил използван за обучение? Попита Гарднер и го изгледа ядно. Какво, за Бога, прави тук? Оставих черепа обратно в куфара. Йорк спомена, че баща му е основал Стипъл Хил през 50-те. Може би скелетът е принадлежал на него, защото определено е доста стар. По дяволите! Изруга Гарднер и издиша шумно. Все пак ще помоля Полейвари да го погледне. Както искате. Мисля, че Гарднер не си даде сметка колко обидно бяха прозвучали думите му. Погледна отвратено куфар още веднъж и се отправи към стълбите. Затворих капака и го последвах. Довиждане, докторе, обади се Джери, докато продължаваше да дъвче дъвка. Отново си загуби времето, а? Минах покрай една етажерка и спрях, за да разгледам подредените на нея семейни снимки в рамки. Те представяха целия живот на Йорк. Имаше няколко портрета, както и снимки от семейни ваканции. Цветовете, които някога са били ярки и живи, бяха съвсем избледнели. На повечето снимки се виждаше самият Йорк, усмихнато малко момче по шорти, седнало в лодка, после един доста стеснителен тинейджер. На някои от снимките беше с приятна по-възрастна жена, която вероятно бе майка му. На някои до двамата стоеше висок мургав мъж, звит на бизнесмен, за когото предположих, че е баща му. Но тези снимки не бяха много, така че сигурно той е бил фотографът. Почти всички последни снимки обаче бяха на майката на Йорк. На тях се виждаше как жената постепенно остарява, смалява се и се прегърбва. На най-скорошната от тях тя стоеше на брега на езеро, а до нея бе Йорк, доста по-млад от сега. Изглеждаше немощна, с посивели коси, но въпреки това се усмихваше. Това бяха последните снимки. Настигнах Гарднер по стълбите.
До този момент не бе споменал нищо за обаждането, което Том бе получил предната вечер. Не бях много сигурен дали е защото смяташе, че е нещо маловажно, или защото не искаше да признае, че аз съм допринесъл с нещо за разследването. Аз обаче нямах никакво намерение да си тръгвам, преди да обсъдим въпроса. Джейкъбсън каза ли ви за телефонната кабина? Попитах аз, докато вървяхме по коридора. Каза ми. Работим по въпроса. Ами Том. Ако обаждането е целяло да го подмами навън, значи той може още да е в опасност. Високо оценявам загрижеността ти, каза той студено и саркастично. Ще имам това предвид. Бе късно и бях уморен, беше ми дошло до гуша. Виж какво, не знам какъв ти е проблемът, но ти ме повика да дойда. Можеш поне да се опиташ да се държиш любезно. Гарднер спря и се извърна към мен, лицето му потъмня. Извиках те да дойдеш, защото нямах друг избор. Том те въвлече в това разследване, не аз. Извинявай, ако държанието ми не е особено изискано, но ако не си забелязал, опитвам се да заловя сериен убиец. Не аз съм серийният ти убиец. Не му останах длъжен. Изгледахме се гневно един друг. През входната врата видях, че криминалистите са оставили работата си и ни гледат. Гарднер пое дълбоко въздух и заби очи в пода. След малко, с видимо усилие погледна към мен. За твое сведение веднага сложих охрана на Том, каза той, като смъка контролираше гласа си. Това не е нищо повече от предпазна мярка. Дори и да си прав за телефонното обаждане, много се съмнявам някой да предприеме нещо, докато Том е в болницата. Все пак предпочитам да не поемам рискове. Не беше точно извинение, но спокойно можех да мина и без такова. Важното беше Том да е в безопасност. Благодаря, промълвих аз. Няма защо, не можах да преценя дали го каза с подигравка или не. Ако няма друго, доктор Хънтер, ще наредя да те закарат в хотела. Трябва да видите това, сър. От вратата в дъното на коридора се бе появил един криминалист, облечен в мръсен гъщеризон, покрит с масло. Гарднер ми хвърли бегъл поглед, по който разбрах какво си мисли. Не си тръгвай още. Поколебах се за миг, после го последвах. Нямах никакво намерение да стоя като ученик пред кабинета на директора и да чакам Гарднер да реши дали му трябвам. Една врата водеше от къщата към гаража. Вътре миришеше на масло и влага. На тавана мъждукаше гола крушка, но прожекторите на криминалистите осветяваха всичко. В гаража цареше същата бъркотия, както и в къщата. Около празното, покрито с бетон пространство, където Йорк паркираше колата си, бяха натрупани препълнени кашони, мухлясало оборудване за къмпинг и ръждясали градинарски инструменти. Гарднер и криминалистът стояха до метален шкаф с множество чекмеджета. Едно от тях беше отворено. На дъното, под старите списания, каза друг криминалист. В началото реших, че са просто някакви снимки, но след това ги разгледах по-внимателно. Гарднер стоеше, вперил поглед в тях. Мили Боже! По гласа му личеше, че е шокиран. Криминалистът каза още нещо, на което не обърнах внимание. Вече бях успял да видя какво са намерили. Гледаха плоска кутия като тези за фотографска хартия. Беше отворена и криминалистът бе подредил като ветрило половин дозина снимки, които беше намерил вътре. Всички бяха черно-бели и представляваха портрети на мъжки и женски лица, снимани в едърплан, от брадата до челото. Снимките бяха почти в естествен размер, перфектно фокусирани, така че всяка черта, всяка пора на кожата, всяко петънце се виждаха идеално. Всяка частица от секундата бе уловена с невероятна точност. Всички лица бяха тъмни и изкривени, на пръв поглед израженията им бяха почти комични, като че ли се канеха да кихнат. Това впечатление обаче изчезваше в момента, в който човек погледнеше очите им. В тези снимки нямаше нищо смешно. Отдавна подозирахме, че убитите са много повече от тези, за които вече знаехме. Снимките го потвърждаваха. На Йорк не му е било достатъчно да измъчва жертвите си до смърт. Беше ги фотографирал в момента на смъртта им. В този момент Гарднер забеляза присъствието ми. Изгледа ме остро, но не ме порица, както очаквах. Предположих, че още е твърде зашеметен. Вече можете да си тръгвате, доктор Хънтер. Преоблякох се и един мълчалив полицай ме закара до хотела. Но докато се движехме по тъмните улици на града, изкривените лица продължаваха да ме преследват. Тези образи бяха потресаващи по начин, който ми бе трудно да опиша.
Не само заради това, което се виждаше на снимката. Достатъчно често се бях сблъсквал с смъртта. Бях работил по случай, при които убийците бяха взели трофеи от жертвите си, кичур коса, парче дреха и други извратени сувенири от онзи, чийто живот бяха отнели. Но това бе различно. Йорк не беше побъркан убиец, обсебен от някаква идея. От самото начало бе манипулирал разследването и ни бе правил на глупаци. Дори моментът на изчезването му беше идеално избран. А снимките не бяха обикновени трофеи. Бяха направени много внимателно, което говореше, че е действал хладно и решително, с хирургическа точност. Говореше за контрол. А това ги правеше още по-ужасяващи. Нямаше нужда да се къпе още веднъж, когато се прибрах в хотела, но все пак го направих. Посещението в къщата на Йорк ме караше да се чувствам мръсен, и то не само в физическия смисъл на думата. Символично или не, горещият душ ми помогна, и то до такава степен, че съм заспал в момента, в който загасих нощната лампа. Малко преди 6 часа се събудих от упорит звън. В полусънно състояние се опитах да спра алармата на часовника и едва тогава разбрах, че звукът идва от телефона ми. Ало, измърморих аз. В момента, в който чух гласа на Пол, изчезнаха и последните следи от съня. Имам лоши новини, Дейвид, каза той. Том е починал тази нощ. Всичко се получи чудесно. Знаеше, че агентите скоро ще пристигнат в къщата, но отлагаше до последния възможен момент. Ако всичко бе станало прекалено рано, голяма част от ефекта щеше да се загуби. Ако пък беше прекалено късно, тогава всичко щеше да се провали. Жалко, че нямаше повече време. Мразиш да действаш, прибързано, въпреки че в повечето случаи не можеш да го избегнеш. През цялото време знаеше, че ще се стигне до тук. Домът на покойника бе изиграл ролята си. Всичко беше планирано предварително, какво да вземеш и какво да оставиш след себе си. Затова бе необходима много точна преценка и немалко дисциплина, но това не ти пречеше. Човек трябва да прави жертви. Почти всичко вече е готово за следващата фаза. Нужно е само търпение. Няма да чакаш още дълго. Трябва да се потрудиш още малко и всичко ще си дойде на мястото. И тогава край на чакането. Вярно, че нервите ти малко се опънаха, но това е добре. Самодоволството може да ти навреди. Трябва да имаш готовност да действаш при първата добра възможност. Не можеш да си позволиш да пилееш шансовете си, знаеш го по-добре от всеки друг. Животът е твърде кратък. 17. В крайна сметка всички мерки за безопасността на Том се оказаха безсмислени. Лекарите и целият медицински персонал на интензивното отделение са били предупредени да бъдат изключително внимателни, макар и без да им казват защо. А пред вратата на болничната стая непрекъснато бе дежурил агент от бюрото за разследване. Никой не е могъл да влезе при Том без знанието на агента, а дори и някой да бе успял, Мери не се бе отдаляла от леглото на съпруга си. Но въпреки всички предпазни мерки, в 4 часа сутринта сърцето му бе спряло. Лекарите се бяха опитали да го реанимират, но то бе отказало да забие отново. И над до последно. Тази мисъл непрекъснато се въртеше в главата ми и отказваше да си отиде. Бях като безчувствен, все още не можех да възприема случилото се. Първо се обадих на Пол, после на Мери, за да й кажа безполезните думи, които се изричат в такива случаи. След това седнах на леглото, без да зная какво да правя от тук нататък. Казах си, че поне Том е умрял спокойно в леглото си, с жена му до него. Че са му били спестени мъките, които вероятно е преживял Ирвинг. Макар че Йорк не беше физическият му убиец, Том все пак бе негова жертва. Болен или не, той имаше право да изживее спокойно остатъка от живота си, независимо колко дълъг беше той. Но тази възможност му бе отнета. Пред очите ми изплува образът на Йорк. Спомних си как в онази сутрин, когато бяхме в Стипъл Хил, лицето му грееше угоднически и как въодушевено стискаше ръката на Том. Слушал съм много за работата ви, доктор Либерман. Както, разбира се, и за фермата ви. Тя е гордост за щата Тенеси. Сигурно още тогава ни се е подигравал. Знаел е какво предстои, крил е вината си за по-жестоки неща зад дребните пропуски в ръководството на гробището. Не си спомнях да съм мразил някого така, както в този момент мразя Хьорк. Хлипането в хотелската стая нямаше да върне Том, нито пък щеше да помогне за залавянето на човека, който го беше убил. Взех душ, облякох се и отидох в моргата. Пристигнах там много рано.
Стъпките ми отекваха по празния коридор. Студените плочки, с които беше облицовано всичко наоколо, ме караха да се чувствам още по-самотен. Искаше ми се да видя някое познато лице, но Пол ми бе казал, че има още няколко заседания, а след като Самър чуеше новината, много се съмнявах, че ще е в състояние да ми помогне. Поне Кайл беше там. Когато излязох от съблекалнята, го видях да бута количка по коридора. Поздрави ме с обичайния си ентусиазъм. Здравейте, доктор Хънтър. Сутринта ще трябва да помагам при една аутопсия, но ако имате нужда от помощ след това, само кажете. Благодаря ти, непременно ще го направя. Той все още не си тръгваше. А дали Самър ще дойде по-късно? Не знам, Кайл. Аха, добре, кимна той и се опита да прикрие разочарованието си. Как е доктор Либерман? Предполагах, че заради ранния час новината не се е разпространила, но се надявах да не ми зададе този въпрос. Не исках аз да я съобщя. Почина тази нощ. Лицето на Кайл помръкна. Починал е. Съжалявам, не знаех. Нямаше откъде да знаеш. Явно се чудеше какво да каже. Беше добър човек. Така е, съгласих се аз. Бях чувал и по-лоши епитафии. Докато вървях към залата за аутопсии, се опитвах да не мисля за нищо, исках да се съсредоточа върху работата си. Всичко наоколо обаче ми напомняше за Том. Минах по край вратата на залата, в която бе работил, спрях за момент, после влязох. Залата не бе по-различна от предишния ден. Скелетът на Тери Лумис, вече почти напълно възстановен, все още лежеше на алуминиевата маса. Беше като всяка друга зала, в нея нямаше и следа от присъствието на Том. Понечих да си тръгна и в този момент забелязах CD-плеера на един от рафтовете и албумите джаз, подредени до него. В този миг действителността се стовари върху мен. Том беше мъртъв. Стоях неподвижен и се опитвах да проумея факта, който с нищо не можех да променя. Излязох, оставих тежката врата да се затвори зад гърба ми и тръгнах по коридора към залата, където ме очакваха костите на дребния мошеник. Вече трябваше да съм приключил с възстановяването и огледа на скелета на Ноа Харпър. Никой не бе виновен за забавянето, но задачата бе възложена на мен и отговорността за навременното и завършване бе изцяло моя. Бях твърдо решен да приключа днес, дори и да трябва да стоя тук цяла нощ. Освен това така нямаше да мисля за смъртта на Том. Черепът и големите кости бяха подредени върху масата според естественото им разположение в тялото, но останалите бяха само най-грубо сортирани. Възнамерявах да се захвана с възстановяването на гръбначния стълб, което бе най-сложната част от процеса. Най-общо казано, гръбначният стълб представлява съчленена предпазна обвивка, в чийто център се намира гръбначният мозък. Той е прекрасен пример за изобретателността на природата, истински шедьовър на биологичното инженерство. Но в момента изобщо не бях в настроение да се възхищавам на това чудо на природата. Започнах с шийните прешлени, като внимателно ги напасвах един в друг. Не успях да свърша много работа. Шийните прешлени, които изграждат врата, са по-малки в сравнение с гръдните и поясните. Те са общо 7, като първият се намира най-близо до черепа. Всеки един от тях се съчленява прецизно с прешлена нади под него. Бързо и лесно наместих първите 5, но не можах да открия шестия. Хайде, Хънтър, съсредоточи се. Започнах ядосано да проверявам отново всички останали прешлени. Единственият шиен прешлен, който намерих, не съвпадаше нито по размер, нито по форма. Беше ясно, че това е седмият, а не шестият. Един прешлен липсваше. Това просто не беше възможно. Въпреки напредналата фаза на разложение, когато ексхумирахме трупа на Ноа Харпър, той бе съвсем цял. Със сигурност щяхме да забележим, ако някой от шийните прешлени липсваше. Къде беше? Бях необичайно уверен какво ще намеря под микроскопа на работната маса. Изобщо не се изненадах, когато видях прешлена на стъклото под лещата. Трябваше да се сетя по-рано. Чудех се какво бе правил Том тук, точно преди да получи инфаркта. Сега вече знаех. Погледнах през окуляра, но образът бе размазан. Настроих фокуса и очертанията на прешлена станаха ясни. Беше съвсем леко набразден и заострен и приличаше на корал. Под увеличителното стъкло порите по повърхността му изглеждаха като големи дупки. Пукнатините, тънки като косъм, бяха придобили размерите на каньони. Изправих се и взех бялото парче кост.
Сега пукнатините почти не се забелязваха. Бяха две, по една на всяка от двете пластинки, тънките костни образования, които свързват основното тяло на прешлена с значително по-нежните дъги. Всичко започна да ми се изяснява. Оставих прешлена и се отправих към залата, където беше работил Том. Отидох директно при скелета на Терлумис, взех от масата шестия шиен прешлен и го огледах внимателно на светлината. Тук пукнатините бяха дори още по-незабележими в сравнение с онези по прешлена на другия скелет. И все пак такива имаше. Значи това е било. Не изпитах никакво задоволство, напротив, обземе огромна тъга. Том беше направил откритието, не аз. Извадих телефона и се обадих на Пол. Открих причината за смъртта. Значи със сигурност е удушаване. Пол спокойно оглеждаше прешлена. Намирахме се в залата за аутопсии на Том. Вече му бях показал пукнатините по шестия шиен прешлен на Ноа Харпър, след което го доведох тук, за да види почти същите пукнатини по прешлена на Терлумис. Не мога да си представя как иначе могат да се получат точно такива счупвания, казах аз. Удар в задната част на врата би могъл да причини счупване на прешлена, но тогава уврежданията щяха да бъдат много по-тежки. А вероятността да се получат еднакви наранявания от две различни жертви вследствие на удар беше нищожна. Не, тези пукнатини се бяха появили в резултат на много по-целенасочено действие. Много по-контролирано. Тази дума пасваше добре на Йорк. Сега поне знаем със сигурност каква е причината за розовите зъби на Лумис и Харпър, съгласи се Пол с мен. И какво е правил Том в другата зала? Открил е пукнатините в прешлена на Лумис и е отишъл да види дали има такива и при Харпър. Така ли е според теб? В общи линии. И точно в момента, в който е оглеждал прешлена под микроскоп, Йорк му се е обадил. В това имаше някаква ирония, но не можех да схвана каква точно. Пол оглеждаше внимателно дъгата на костта. Господи, направо да му се доплаче на човек. Говореше уморено, като цяло имаше изтощен вид. Смъртта на Том му бе нанесла ужасен удар, а и фалшивата тревога, която бяха преживели с сам предишната нощ, не му се бе отразила никак добре. Когато му се обадих, се наложи да прекъсне заседанието, за да дойде при мен. Веднага щом влезе в залата, забелязах, че напрежението от изминалите дни е оставило дълбоки следи върху лицето му. Бръчките около очите бяха станали още по-отчетливи, по брадата личаха тъмни петна, явно се бе избръснал съвсем набързо. Извинявай, измърмори той и се опита да потисне прозявката си. Искаш ли кафе? Предложих аз. По-късно, каза той и направи видимо усилие да се съсредоточи. А мишийните прешлени от останките, които открихте в гората, провери ли ги? Проверих ги, докато те чаках да дойдеш. Два от прешлените липсват, но останалите не са засегнати. Включително и шестият, отговорих аз. В това нямаше нищо чудно. Уилис Декстър бе загинал в автомобилна катастрофа, а не е бил убит като Ноа Харпър и Терлумис. Значи нещо е упражнило продължителен натиск върху вратовете и на двете жертви, достатъчно силен, че да направи пукнатини в пластините, но не и да счупи подезичната кост. Пол вдигна ръцете си и ги огледа внимателно. Спомняш ли си колко са големи ръцете на Йорк? Не са достатъчно големи за това. Единственото, което си спомнях за ръцете на Йорк, бяха отцветените му от никотина пръсти. Но както Лумис, така и Харпър са били едри мъже и ръцете на убиеца трябва да са били много големи, за да може да обхване врата и да счупи прешлена. А тогава, най-вероятно, е щял да счупи и подезичната кост. Може да е използвал връв или гарота, а не ръцете си, отбеляза Пол. Какъвто и да е бил инструментът, той го е затегнал около вратовете им в една и съща точка, защото е причинил идентични увреждания в един и същи прешлен. Въпреки това нямам никаква представа какво е използвал, продължи той замислено. Том е разгадал тази загадка. Пол се изненада. Така ли? Спомняш ли си какво е казал на Мери в болницата? Испанска. Тогава нямахме никаква представа какво е имал предвид. На Пол му трябваше известно време, за да направи връзката, което беше още един знак колко е уморен. Испанска примка. Господи, трябваше да се досетя. Аз също. Поставяш бинт или парче плат около кървящ крайник, след това подпъхваш една пръчка и започваш да я въртиш, това е испанската примка. В основни линии тя много прилича на импровизиран турникет, който може да бъде затяган и разхлабван, когато е необходимо.
Това просто средство бе спасило живота на безброй хора. Само че не за тази цел го бе използвал Йорк. Сетих се за снимките, които агентите откриха в гаража на Йорк. Агонията в очите на жертвите, потъмнелите им и подпухнали лица, които постепенно са се изпълвали с кръв, докато Йорк неумолимо е затягал примката до пълно задушаване. А междувременно е снимал случващото се. Опитах се да прогоня тези образи от съзнанието си. Йорк вероятно въобще не е съзнавал, че оставя видими веществени доказателства. Не е имало как да разбере, че пластинките на прешлените са счупени. А дори и да е забелязал порозовяването на зъбите, може да не е знаел какво означава то. Което ни връща към въпроса за кръвта в бунгалото, напомни Пол. Лумис е бил удушен, което означава, че няма начин всичката да е била негова. Откъде, по дяволите, се е взела тогава? Може би това е още една от игричките на Йорк, предположих аз. В крайна сметка ДНК анализът щеше да даде отговор на въпроса ни, но все ми се струваше, че няма да се наложи да чакаме толкова дълго. Ако не се лъжех, щяхме да разкрием загадката много по-рано. Пол остави прешлена на масата. Днес говорих с Гарднер. Не искаше да си го признае, но като че ли са взели теорията ти за Том на сериозно. С две думи, сега, когато Йорк вече не може да навреди на Том, не е изключено да посегне на някой друг, участващ в разследването. Трябваше сам да се досетя за това, но по някаква причина тази мисъл не ми бе хрумнала. Съзнанието ми бе прекалено ангажирано с станалото с Том, затова не бях достигнал до това съвсем логично заключение. И какво смята да прави Гарднер? Пол свира мене. Не може да направи кой знае какво, освен да предупреди хората да бъдат внимателни. Няма как да постави охрана до всеки, а и няма достатъчно хора за това. Добре, считам, че вече съм предупреден. Пол се усмихна, но усмивката му бе съвсем безрадостна. Положението става все по-добро, нали? Страхотна командировка ще изкараш. Прав беше, но въпреки това бях доволен, че съм тук. За нищо на света не бих пропуснал шанса да работя с Том, независимо какво щеше да се случи от тук нататък. Притеснен ли си? Попитах глас. Пол прокара рука по наболата си брада. Не толкова. Преди Йорк имаше предимството на изненадата, но вече не е така. Не казвам, че няма да бъда предпазлив, но няма да прекарам остатъка от живота си в очакване да ми се нахвърли някой психопат. След време ще свикнеш, успокоих глас. Той ме погледна стреснато и след това се разсмя. Да, сигурно си прав, каза той, после добави сериозно. Виж, Дейвид, никой няма да те упрекне, ако решиш да се откажеш. Този проблем не е твой. Знам, че ми мислеше доброто, но думите му ми подействаха като плесница. Все пак мисля, че вече е и мой. Пол кимна, погледна часовника си и се намръщи. Извинявай, трябва да тръгвам. Имам още един проклет факултетен съвет. След ден-два нещата ще се поуспокоят, но сега се налага да съм на две места едновременно. Вратата на залата се затвори зад него и усетих как тишината започва да ме потиска. Загледах се в почти напълно възстановения скелет, който лежеше на масата, и отново се сетих за Том. Отърсих се от мислите си и се залових за работа. Останах в моргата до по-късно, отколкото възнамерявах, отчасти за да наваксам загубеното време, но и защото никак не ми се искаше да прекарам вечерта сам в хотелската си стая. Докато работех, съзнанието ми беше заето и така успявах да не мисля за смъртта на Том. Но това не бе единственото, което ме тревожеше. Откакто Пол си тръгна, се чувствах все по-потиснат. Сетивата ми бяха странно изострени. Освен типичната за моргата миризма на химикали усещах и някаква друга, органична, която силно ми напомняше на месарските сгях. Белите плочки и металните повърхности блестяха на студената светлина на лампите. Но най-силно ме потискаше тишината. Долавях далечното бръмчене на някакъв генератор, в една от залите капеше вода от крана. Но освен тези шумове не се чуваше абсолютно нищо. Обикновено дори не забелязвах тишината, а сега тя ме обгръщаше от всякъде. Разбира се, много добре съзнавах какъв е проблемът. Преди Пол да го спомене, и през ум не ми беше минало, че Йорк може да се насочи към някой друг от разследването. Бях загрижен единствено за Том, а дори и след случилото се с Ирвинг продължавах сляпо да вярвам, че никой друг не е застрашен. Беше прекалено наивно да мисля, че след смъртта на Том Йорк ще спре. Просто щеше да смени мишената.
До този момент Пол не бе взел активно участие в разследването, но имаше и други, които биха задоволили амбициите на Йорк да похити някоя известна личност. Нямах толкова високо самочувствие, че да се смятам за възможна жертва. Въпреки това за пръв път от доста време усетих, че поставям ръка върху стомаха си и опипвам белега под дрехите си. Когато приключих, минаваше 10. Костите на Ноа Харпър не ми разкриха нищо интересно, но аз и без това не очаквах да изскочи друго. Счупеният шиен прешлен говореше достатъчно. Преоблякох се и тръгнах по главния коридор на моргата. Имах чувството, че съм съвсем сам в сградата. От Кайл нямаше и следа, но пък смяната му бе свършила преди доста време. Една от неоновите лампи не светеше и в коридора бе полутъмно. Видях, че под вратата на един кабинет се процежда светлина. Точно минавах покрай нея, когато отвътре се чу глас. Кой е там? Веднага разпознах сърдития, подобен на лай говор. Знаех, че ще е най-добре просто да отмина. Каквото и да кажех, нищо нямаше да се промени, нямаше да върна Том. Остави. Не си заслужава. Отворих вратата и влязох. Хикс седеше зад бюрото си и тък му затваряше едно чекмедже. Виждах го за първи път след скандала на гробището. И двамата мълчахме. Лампата хвърляше светлина върху бюрото му, а останалата част от кабинета беше в сянка. Патологът ме гледаше мрачно. Помислих, че е някой от касапите, измърмори той. Пред него стоеше чаша, наполовина пълна с някаква тъмна течност, май тък му прибираше бутилката, когато отворих вратата. Бях влязъл с намерението да му кажа точно какво мисля за него, но като го видях приведен зад бюрото, цялото ми желание за конфронтация изчезна. Обърнах се, готов да си тръгна. Чакай. Устата на патолога се движеше така, сякаш изговаряше някакви непознати думи. Съжалявам. За Либерман. Загледа се в бележника, поставен на бюрото. Дебелият му показалец чертаеше някакви абстрактни фигури по него. Забелязах, че светлият му костюм е смачкан и мръсен, и тогава се сетих, че не го бях виждал облечен в друг. Беше добър човек. Не винаги се разбирахме, но беше добър човек. Не отговорих нищо. Нямах никакво намерение да му помагам да облегчи гузната си съвест. Но, изглежда, той не очакваше това от мен. Взе чашата в ръка и се загледа навъсено в нея. Върша тази работа от повече от 30 години и знаеш ли кое е най-лошото? Винаги оставаш крайно изненаден, когато смъртта застигне някого, когато познаваш. Той сви устни, все едно размишляваше върху факта. След това вдигна чашата и я изпразни. Изсумтя нещо, наведе се към чекмеджето и извади оттам почти пълна бутилка бърбен. За момент с ужас си помислих, че ще предложи и на мен или ще вдигне някакъв сълзлив тост в памет на Том. Но той само доля чашата си и прибра бутилката в чекмеджето. Стоях там и чаках да чуя какво друго ще каже, но той бе вперил поглед в празното пространство или беше напълно забравил за мен, или му се искаше да ме няма. Желанието му да говори с мен се бе изпарило. Обърнах се и излязох. Тази среща ми подейства потискащо. Черно-белите краски, в които до този момент бях възприемал Хикс, бяха изчезнали. Питах се колко ли пъти бе седял сам в малкия си кабинет, самотен мъж, в чието живот няма нищо друго, освен работа. Смущаваща мисъл. Излязох от моргата и се отправих към колата си. Загубата на Том беше като огромна празнота някъде под гръдната ми кост. Нощта беше по-хладна от обикновено, студът и влагата напомняха, че зимата едва си бе отишла. Стъпките ми отекваха, докато се отдалечавах от тъмната сграда. Болниците никога не са съвсем празни, но когато отминат часовете за посещение, те стават едно доста самотно място. А моргите винаги са скрити далеч от очите на посетителите. Паркингът беше наблизо, този път бях оставил колата си в самия му център, на добре осветено място. Но докато вървях към нея, в главата ми непрекъснато се въртеше предупреждението на Гарднер. В мрака спокойното, сигурно място изглеждаше съвсем различно. Входовете приличаха на тъмни дупки, а тревните площи, на които толкова се възхищавах през деня, бяха огромни черни пространства. Движех се с равномерна стъпка, като се мъчех да противостоя на първичния инстинкт да се затичам. Въздъхнах облегчено, когато стигнах до колата. Извадих дистанционното и я отключих, макар че бях на няколко крачки от нея. Точно щях да отворя вратата, когато забелязах, че върху предното стъкло има нещо.
Под една от чистачките беше защипана кожена ръкавица с разперени пръсти. Сигурно някой я бе намерил на земята и я бе оставил там, за да може собственикът и да си я вземе, помислих си аз и отидох да я махна. Един вътрешен глас ми нашепна, че по това време на годината хората не носят ръкавици, но вече я бях докоснал. Беше студена и мазна и много, много по-тънка, от която да е кожена ръкавица. Отдръпнах ужасено ръка и бързо се извърнах назад. Тъмният паркинг сякаш ми се присмиваше, защото наоколо нямаше абсолютно никой. Погледнах отново предмета върху стъклото, сърцето ми биеше като лудо. Не беше кожена ръкавица, вече със сигурност знаех това. Бе човешка кожа. 18. Гарднер като същински криминалист внимателно повдигна чистачката и взе с пинсет и парчето кожа. Двамата Джейкъбсън бяха пристигнали преди 20 минути, придружени от голям микробус, който представляваше мобилната криминологична лаборатория на бюрото за разследване. Около колата бяха инсталирани прожектори, а районът бе ограден с полицейска лента. «Не трябваше да я докосваш», каза Гарднер за пореден път. «Нямаше да го направя, ако знаех какво е». Гласът ми сигурно прозвуча доста раздразнено. Застанала близо до Гарднер, Джейкъбсън отмести поглед от криминалистите, които търсеха пръстови отпечатъци по колата. Тя ме погледна леко загрижено, но не каза нищо. Между очите й отново се появи малка бръчка. Гарднер също мълчеше. В ръцете си държеше голям кафяв плик, който беше донесъл със себе си, но досега не бе споменал нищо за него. Наблюдаваше безизразно как единият от криминалистите внимателно поставил кожата в плик за веществени доказателства. Екипът ми бе напълно непознат. Зачудих се дали предишният в момента работеше някъде другаде или почиваше тази вечер. Не че имаше особено значение, но ми бе по-лесно да мисля за това, отколкото за последните събития и какво биха могли да означават те. Криминалистът, който държеше внимателно плика, се приближи към нас и го вдигна, така че Гарднер да го огледа добре. Няма съмнение, че е човешка. Знаех го и без да ми го каже. Кожата беше кафява и почти прозрачна. Сега се виждаше, че формата й е прекалено неправилна и не би могла да бъде ръкавица, но човек лесно можеше да се заблуди. Доста често бях виждал подобно нещо. Само не и върху предното стъкло на колата си. Това означава ли, че Йорк удира жертвите си? Попита Джейкъбсън. Полагаше огромни усилия да изглежда спокойна, но и тя бе започнала да губи присъствие на духа. Мисля, че не, отвърнах аз. Може ли? Протегнах ръка към плика. Криминалистът изчака, докато Гарднер кимна отсечено в знак на съгласие, и едва тогава ми го подаде. Вдигнах плика срещу светлината. Кожата беше сцепена и скъсана на няколко места, най-вече в горната част, но въпреки това бе запазила формата на ръка. Беше мека и еластична, а по вътрешната страна на найлоновия плик се виждаха мазни петна. Не е била удрана, обясних аз. Ако беше, щеше да е едно плоско парче. Тази е сцепена на няколко места, но, общо взето, е цяла. Мисля, че просто се е изхлузила от ръката. Гарднер и криминалистът изобщо не се очудиха на думите ми, но по изражението на Джейкъбсън личеше, че не разбира. Изхлузила се е. Няколко дни след смъртта кожата сама започва да се отделя от тялото на мъртвия. Особено в крайните точки като скалпа и краката. И ръцете, продължих аз и посочих плика. Почти съм сигурен, че случаят е точно такъв. Тя изостави обичайната си сдържаност и впери поглед в плика. Искате да кажете, че сама се е отделила от ръката на труп? Може и така да се каже, отвърнах аз и се обърнах към Гарднер, който ни наблюдаваше с кисело изражение на лицето. Съгласен ли сте с мен? Той кимна. Добрата новина е, че е мека и еластична. Това ще ни спести труда да я киснем, преди да снемем пръстовите отпечатъци, каза Гарднер и погледна към мен. Той вече бе направил връзката. Джейкъбсън обаче изглеждаше ужасена. Можете да свалите пръстови отпечатъци от това. Разбира се, отвърна криминалистът. Обикновено кожата е суха и лесно се къса, така че първо трябва да се накисне във вода. След това я надяваш на ръката си като ръкавица и снемаш отпечатъците. Той вдигна ръка и размърда пръсти, за да илюстрира думите си. Да не те задържаме повече, Декс, намеси се Гарднер. Криминалистът свали ръка малко засрамен и се върна при колата. Гарднер потупа с кафявия плик по крака си, а след това ме изгледа почти ядосано.
Е, ти ли ще го кажеш или да го кажа вместо теб? Какво да каже? Попита Джейкъбсън. Гарднер сви устни. Хайде, обясни. До сега се чудехме как Йорк е оставил пръстови отпечатъци от жертвите на место престъплението толкова дълго след смъртта им, започнах аз, а тя извърна поглед към мен. Сега вече знаем. И посочих към колата. Бръчката изчезна от челото на Джейкъбсън. Искате да кажете, че е използвал кожата от ръцете на жертвите си? Нахлузвал я е като ръкавица? До сега не бях чувал някой да е правил това, с цел да остави отпечатъци, които да заблудят разследващите, но по всичко личи, че е така. Може би това е причината трупът на Ноа Харпър да е толкова разложен. Йорк е искал да вземе кожата от ръцете му, преди да го размени с този на Уилис Декстър. А след това е изчакал още няколко дни, отишъл е в гората и е взел и кожата, отделила се от ръцете на Декстър. Маршоядите не биха обърнали внимание на някакво изсъхнало парче кожа, след като имат цял труп на разположение. А ако го бяха направили? Ами тогава просто щеше да използва нечия друга кожа. Ядосах се на себе си, че не се бях сетил за това по-рано. Подсъзнанието ми се беше опитало да ми помогне, спомних си усещането за нещо познато, когато свалих латексовите си ръкавици и видях набръчканите си ръце. Но тогава не му обърнах внимание. Том беше напълно прав, че трябва повече да се осланям на интуицията си. Трябваше да се отнеса по-сериозно към думите му. Джейкъбсън взе плика от ръцете ми и започна да разглежда съдържанието му с смесица от отвращение и интерес. Декс каза, че тази кожа не е изсъхнала. Това означава ли, че съвсем скоро се е отделила от трупа? Предположих, че си мисли за Ирвинг. Въпреки, че никой не го бе казал на глас, всички знаехме, че психологът е вече мъртъв. Но дори и да е бил убит веднага след отвличането, нужно бе повече време, за да започне кожата да се отделя. Така че тази тук можеше да е от всеки друг, но не и от него. Съмнявам се, отвърнах аз. По-скоро ми се струва, че нарочно е била мазана, за да се запази еластичността й. Внезапно ми хрумна нещо. Погледнах към стъклото на колата и мазните петна, останали там, където беше кожата. Бебешкото олио. Гарднер и Джейкъбсън ме изгледаха неразбиращо. Пръстовите отпечатъци по кутийката от филма бяха оставени върху бебешко олио, напомних им аз. Според Ирвинг това означаваше, че мотивът за убийствата е сексуален, но се оказа, че не е така. А Йорк е използвал бебешкото олио, за да поддържа кожата еластична. Тя вече не е можела да се омазнява от само себе си, а той е искал отпечатъците да са съвсем ясни. Затова я е мазал с бебешко олио и я е поддържал, както се поддържа кожата на стари обувки. Спомних си подигравката на Ирвинг. Освен ако убиецът не е имал влечение към овлажнители. Бил е много по-близо до истината, отколкото е предполагал. Ако Йорк е събирал пръстовите отпечатъци на жертвите си, защо тогава не е взел кожата от ръцете на Тери Лумис? Поинтересува се Джейкъбсън. В бунгалото нямаше следи от такова нещо. Ако я беше взел, щяхме да забележим и да разберем какви ги върши, отговори Гарднер, а по гласа му личеше, че се самообвинява. Йорк е искал сам да избере момента, в който да ни покаже на какво е способен. Наблюдавах криминалистите, докато внимателно посипваха част от колата с прах, за да я проверят за отпечатъци. Правеха го много прецизно. Само дето едва ли щеше да им е от полза. Но защо го е направил сега? Зачудих се аз. Гарднер хвърли поглед към Джейкъбсън. Тя свира мене. Отново се фука пред нас, иска да ни покаже, че не го е страх, че можем да го заловим. Очевидно смята, че това, което научихме сега, няма да ни помогне да го хванем. И без това рано или късно сами щяхме да разберем какво прави. По този начин той все още контролира ситуацията. Не каза нито дума по другия въпрос. Защо бе избрал мен? Страхувах се, че вече знае отговора. Гарднер погледна към кафявия плик, който държеше. Изглежда, бе взел решение. Даян ще те закара до хотела. Стой там, докато ти се обадя. Не пускай никого в стаята си. Дори и да ти кажат, че е рум сервис, погледни, преди да отвориш. Ами колата? Ще ти съобщим, като приключим с нея. След това се обърна към Джейкъбсън. Даян, може ли две думи насаме? Двамата се отдалечиха, така че да не ги чувам. През цялото време говореше Гарднер. Видях, че Джейкъбсън кимна, а той и подаде плика.
Зачудих се какво ли има в него, но, разбира се, не можех да попитам. Погледнах облечените в бяло хора, които в този момент обработваха колата ми. Прахът, който използваха за откриване на отпечатъци, бе скрил блясъка на боята и в момента колата изглеждаше като безжизнена. Докато ги наблюдавах, усетих горчивина. Прокарах пръст по белега на дланта си. Признай си, страх те е. Веднъж вече ме бе преследвал убиец. Бях дошъл тук с надеждата да забравя за това. А сега всичко се повтаряше. На път към хотела заваля. По стъклото се плъзгаха огромни капки, тласкани от вятъра на неравномерни струи. Чистачките ги махаха, но в следващия момент те се появяваха отново. Пътищата и заведенията далече от района на болницата все още бяха пълни с хора. Ярките светлини и оживените улици ми донесоха известно облегчение, но някак не можех да установя връзка с нормалния живот. Не само прозорецът на колата ме делеше от него. Съзнавах, че сигурността, която излъчваше животът отвън, е само илюзия. За първи път не реагирах на близостта на Джейкъбсън. Едва когато тя заговори, мислите ми се върнаха към действителността. Дан казва, че Лумис и Харпър са удушени с нещо като връв, започна тя. Размърдах се, изненадан от темата, която тя поде. Най-вероятно са били удушени с испанска примка, обясних аз. Това е нещо като турникет. Напълно съответства на онова, което знаем за Йорк. На него би му харесала властта, която му дава този начин на убиване. Борбата буквално е била на живот и смърт, а това би му донесло много по-голямо удовлетворение, отколкото ако убие жертвата си веднага. Така изцяло контролира процеса, той решава в кой момент да приложи достатъчно натиск и да убие жертвата си. При тези думи тя хвърли бърз поглед към мен. Извинете, не беше много тактично от моя страна. Свих рамене. Няма нищо, напълно разбирам какво прави Йорк. Няма да се поддам на психологическата му атака и да припадна от страх. Значи смятате, че случката тази вечер е психологическа атака? Ако наистина възнамерява да ме нападне, тогава защо ще ме предупреждава? В момента, в който го изрекох, се сетих, че вече съм срещал убиец, който постъпи точно по същия начин. Джейкъбсън също не беше убедена в правотата на предположението ми. Йорк има нужда да се себе докаже. За нарцисист, като него случилото се с доктор Либерман е голям позор. За да поддържа високото си самочувствие, трябва да извърши нещо още по-впечатляващо. Като например, да предупреди следващата си жертва. Все още не мога да разбера защо Йорк си е направил труда да преследва мен. И Том, и Ирвин бяха известни личности. Защо, след като веднъж се е прицелил толкова нависоко, ще се занимава с някакъв чужденец, за когото никой не е чувал? Няма логика. Може би за него има. Изражението на лицето и бе станало много сериозно. Не забравяйте, че ви видя да работите с доктор Либерман. Освен това вие сте англичанин, гост на факултета. Може би според Йорк нападението над вас би предизвикало по-голям шум, отколкото над някой местен. Точно за това не се бях сетил. Сигурно трябва да се чувствам поласкан, опитах се да се пошегувам. Този път не бях възнаграден с усмивка. Според мен не трябва да гледате така лековато на ситуацията. О, аз съвсем не я възприемах лековато. Мога ли да ви попитам нещо? Казах аз, колкото да променя темата. Получихте ли резултатите от кръвните пробите, взети от бунгалото? За миг настъпи мълчание. Пълният ДНК анализ отнема седмици. Не точно това я бях попитал, но фактът, че отбягна въпроса, ми подсказа, че съм на прав път. Така е, но сигурно вече са установили дали кръвта е човешка или не. При всяка друга ситуация щях да изпитам удоволствие от изненадата й. Откъде знаете това? Да кажем, че имам солидни познания и мога да предположа. Значи, кръвта все пак е животинска? В тъмното видях само, че кимна. Получихме резултатите едва днес след обед, но и преди това беше ясно, че нещо не е наред. Криминалистите смятаха за подозрително разположението на кървавите петна, макар че Йорк много се беше постарал. В лабораторията направих предварителен тест, който показа, че кръвта не е човешка, но въпреки това чакаме резултатите от ДНК анализа, за да сме напълно сигурни. И каква е кръвта? От прасе ли? Тя се усмихна и зъбите и проблеснаха в тъмнината. Е, сега вече се фукате. Може би съвсем малко.
Не е толкова сложно, колкото изглежда, признах аз. След като със сигурност установихме, че Тело ми се бил удушен, очевидно кръвта не е била негова. Това означава, че раните по тялото са били нанесени след смъртта, а от това следва, че по-голямата част от кръвта в бунгалото е дошла от някъде другаде. Въпреки това не разбрах как се досетихте, че кръвта е от прасе. Започна тя, а после сама си отговори. О, разбирам. Зъбите, които открихте при тялото на Уилис Декстър. И преди това се чудех дали кръвта не е животинска, но след като видях зъбите, си помислих, че може да е от прасе, казах аз. Изглежда, Йорк много обича такива игрички. Джейкъбсън замълча. Дъждът продължаваше да се стича по стъклата, а отражението му караше лицето и да изглежда като мраморно. На жълтеникавата улична светлина профилът и наподобяваше на гръцка скулптура. Може би не трябва да ви казвам това, започна тя, но получихме и резултат от кръвните проби на Ноа Харпър. Бил е болен от хепатит си. Божичко, горкият Кайл, за разлика от хепатите и би, за хепатит си няма ваксина. Заболяването не е непременно смъртоносно, но лечението му е изключително дълго и неприятно. И въпреки това никой не може да даде гаранции за резултата от него. Кайл знае ли? Попитах аз, като през цялото време си мислех, че спокойно можех да съм на неговото място. Все още не. Ще мине време, докато получи резултатите от болницата, а Дан реши, че няма защо да бързаме да му съобщаваме новината. При тези думи тя ми хвърли бърз поглед. Разбирате, че това е поверителна информация, нали? Разбирам. За първи път бях съгласен с Гарднер. Все още съществуваше някакъв шанс Кайл да не се е заразил, но в момента въобще не ми се искаше да съм на негово място. А за малко да стане точно така. Пристигнахме в хотела. Джейкъбсън намери място за паркиране близо до входа. Забелязах, че когато спря, хвърли бърз поглед в огледалото и огледа колите зад нас. Ще ви изпратя до стаята, заяви тя и се протегна, за да вземе от задната седалка кафявия плик, който и беше дал Гарднер. Няма нужда. Джейкъбсън обаче вече излизаше от колата. Влязохме в фоайето на хотела. Тя беше цялата на щрек, погледът ѝ пробягваше по лицата на хората около нас, сякаш търсеше потенциална заплаха. Забелязах, че държеше дясната си ръка близо до пистолета, скрит под сакото ѝ. Част от мен отказваше да приеме всичко това на сериозно. След това си спомних какво намерих върху стъклото на колата си. Една възрастна дама ни се усмихна и ни намигна, докато излизаше от асансьора. Ясно ми беше какво си мисли. Още една млада двойка, която се прибира, след като е прекарала деня в града. Беше толкова далече от истината, че направо ми стана смешно. Двамата Джейкъбсън застанахме рамо до рамо в асансьора. Освен нас в него нямаше никой друг и усещах как напрежението се покачва с всеки изминал етаж. В един момент рамената ни леко се докоснаха и между тях се появи статично електричество. Джейкъбсън се отдръпна леко, само колкото да избегне допира ми. Когато вратата се отвори, тя излезе първа, сложи ръка върху пистолета на бедрото си и провери дали има някой в коридора. Стаята ми беше в далечния му край. Пъхнах картата в процепа и отворих на вратата. Благодаря, че ме придружихте. Казах това с усмивка, но тя изглеждаше делова. Бариерата между нас, която за кратко бе изчезнала, докато пътувахме в колата, сега отново бе тук. Мога ли да огледам стаята ви? Искаше ми се да й кажа, че няма нужда, но беше ясно, че само ще си загубя времето. Отдръпнах се и направих път. Заповядайте. Стоях до леглото, докато Джейкъбсън претърсваше стаята. Тя не беше особено голяма, така че не й отне много време да се убеди, че Йорк не се крие вътре. Все още държеше кафявия плик, който Гарднер бе дал, и когато приключи с претърсването, се приближи към мен. Стоеше на известно разстояние, а лицето й, както обикновено, беше напълно безизразно. Дан иска да ви покажа това, заяви тя и отвори плика. На пътя, близо до уличния телефон пред болницата, има охранителна камера. Иззехме записите, направени по времето, когато са позвонили на доктор Либерман. Подаде ми купчина снимки. Бяха с лошо качество, но успях да разпозная улицата, на която се намираше телефонната кабина. На преден план се виждаха размазаните изображения на две коли и бялото квадратно тяло на една линейка. В долния край на снимките бяха отпечатани датата и часът.
но повече ме заинтригува тъмната фигура, хваната точно в момента, когато се отдалечава от телефона. Качеството на снимката беше толкова лошо, че чертите изобщо не можеха да се различат. Главата бе наведена, а лицето приличаше на бял полумесец, скрит от тъмната козирка на шапката. На другите снимки се виждаше почти същото, човек с приведени рамене и глава, който пресича пътя. На тези снимки фигурата беше дори още по-неясна. От лабораторията се опитват да изчистят образите, обясни ми Джейкъбсън. Не можем със сигурност да твърдим, че е Йорк, но височината и телосложението съответстват на неговите. Не ми показвате тези снимки само от любезност, нали? Не, отговори тя и ме погледна решително. Според Дан, ако вие сте следващата мишена на Йорк, трябва да знаете как може да изглежда, в случай че се доближи до вас. Черните дрехи и шапката наподобяват някаква униформа. На бедрото му се забелязва нещо, което прилича на фенерче. Възможно е да се опитва да се представи за полицай, за някакво друго служебно лице или... Доктор Хънтър? Какво има? Стоях с поглед, вперен в снимката, когато внезапно се спомних. Фенерчето. Охранител, промълвих аз. Моля. Разказах и как преди няколко вечери на паркинга ме бе спрял един охранител. Най-вероятно няма нищо общо. Просто ме спря и ме попита какво правя там. Джейкъбсън се намръщи. Кога стана това? Замислих се. Вечерта преди Ирвинг да изчезне. Успяхте ли да го гледате? Държеше фенерчето насочено към лицето ми, затова изобщо не можах да го видя. Забелязахте ли нещо друго? Някаква особеност в говора му? Поклатих глава. Нищо особено, освен. Гласът му звучеше някак. Странен. Дрезгав. Все едно се е опитвал да го приправи. Възможно е. Споменахте ли на някого за това? Не, тогава не се замислих по въпроса. Вижте, сигурно е бил някой от служителите на охраната. Ако е бил Йорк, защо ме остави да си тръгна? Сам казахте, че това е станало вечерта преди професор Ирвинг да изчезне. Може би тогава е имал други планове. Не можах да отговоря нищо. Джейкъбсън прибра снимките в плика. Да се обадим на охраната на болницата и ще проверим дали е бил някой от техните служители. Междувременно, когато си тръгна, заключете вратата. Утре сутринта ще се свържем с вас. Значи трябва да чакам тук, докато някой от вашите хора ми се обади? Изражението й отново бе станало каменно. Това е във ваш интерес, докато уточним как да действаме по-нататък. Зачудих се какво има предвид, но не я попитах. Решенията взимаше Гарднер или някой над него, а не тя. Искате ли нещо за пиене, преди да си тръгнете? Не знам колко добре е зареден мини-барът, но мога да поръчам кафе или... Не. И двамата останахме изненадани от енергичността, с която изрече думата. Благодаря, но трябва да се върна при Дан, добави тя по-спокойно. Но червенината, която се разля по врата й, говореше друго. Вече се бе отправила към вратата. Спря още веднъж, напомни ми да я заключа и излезе. Какво беше това? Запитах се дали не бе придала по-особен смисъл на поканата ми да пийнем нещо, но бях прекалено уморен, за да се тревожа за това. Седнах на ръба на леглото. Струваше ми се невероятно, че са минали по-малко от 24 часа откакто научих за смъртта на Том. Исках да се обадя на Мери, но вече беше прекалено късно. Зарових глава в ръцете си. Господи, каква бъркотия! Понякога ми се струваше, че нещастието ме преследва навсякъде. Чудех се дали събитията ще се развият по същия начин, ако изобщо не бях идвал тук. Струваше ми се, че чувам думите на Том. Престани да се самобичуваш, Дейвид. Това щеше да се случи така или иначе. Ако искаш да обвиняваш някого, обвинявай Йорк. Той носи цялата отговорност. Но Том беше мъртъв. А Йорк бе свободен. Изправих се и отидох до прозореца. Дъхът ми замъгли стъклото и светът навън се превърна в множество неясни жълтеникави петна, светещи в тъмнината. Прокарах юмрук по стъклото, което изскърца при допира на кожата ми, и светът отново се появи пред очите ми. Улицата под мен представляваше безкрайна поредица от неонови светлини и фарове на коли, които се движеха в безмълвен танц. Хората в тях бяха погълнати от собствените си грижи и не се интересуваха от проблемите на тези около тях. Докато ги наблюдавах, с болка осъзнах колко далече от дома се намирам. Мястото ми не бе тук. Няма значение.
Продължи с това, с което си се захванал. В този момент се сетих, че не съм вечерил. Дръпнах се от прозореца и взех менюто за рум-сервиса. Отворих го и хвърлих бегъл поглед на описанията на бързите закуски, които предлагаха, после го затворих и го захвърлих настрани. Изведнъж усетих, че повече не издържам в тази стая. Все едно какво планираше Йорк, нямаше да стоя и да се крия тук, докато Гарднер реши какво да прави с мен. Грабнах якето си, взех асансьора и слязох в фоайето на хотела. Възнамерявах само да отида в бара на хотела и да проверя дали все още сервират някаква храна, но го подминах. Не знаех къде отивам, просто трябваше да се махна от тук. Навън дъждът беше спрял, а въздухът бе свеж. Тротуарът блестеше и беше станал хлъзгав. От време на време попадах на някоя локва и изпод краката ми се вдигаха пръски. По гърба ми плъзнаха тръпки, но успях да устоя на натрапчивото желание да се обърна. Хайде, Йорк, нали искаш да ме хванеш? Ето ме. Измамната ми храброст скоро се стопи. Открих едно ресторантче, което все още работеше, и влязох. В менюто имаше само бургери и пържено пиле, но в момента ми беше все едно. Поръчах първото, което ми попадна пред очите, и върнах менюто на келнерката. Нещо за пиене. Една бира. Не, чакайте. Имате ли бърбън? Блантънс, например? Имаме бърбън, но само Джимми Джак. Поръчах си един Джим Бим след. Отпих бавно. Бърбънът прокара гореща дира по гърлото ми и стопи бучката, която се бе събрала там. За теб, Том. Скоро ще заловим това копеле, обещавам ти. За момент дори си повярвах. Каишките и зъбците отразяват светлината на лампата. Всеки път, след като си ги използвал, мажеш кожата с восък, докато стане мека и еластична, лъскаш метала, докато не заблести. Не е необходимо да го правиш, знаеш, че това си е чиста превземка. Но ритуалът ти доставя удоволствие. Понякога ти се струва, че усещаш топлата миризма на пчелен восък в пастата за лъскане на седла. Вероятно е само спомен, но въпреки това той те успокоява. Освен това ти харесва подготовката, церемонията. Напомня ти, че правиш всичко с определена цел, че следващия път ще се получи. И този път наистина ще е така. Усещаш го. Докато с любов лъскаш кожата, си казваш, че не трябва да се надяваш прекалено, но не можеш да отречеш трепета на очакването. Това чувство те спохожда винаги, преди да започнеш. Тогава всичко е възможно, а неуспехът е все още в бъдещето. Но този път усещането е различно. Много по-знаменателно. Специално. Поставянето на кожата върху стъклото на колата беше премерен риск, но си заслужаваше. Рано или късно щяха да разберат какво правиш, а е по-добре да стане както ти искаш, така ефектът ще е много по-голям. Все още ти контролираш играта, а това е най-важното. Когато разберат какво всъщност се случва, вече ще е твърде късно и тогава. И тогава. Но за това не смееш да мислиш. Не можеш да предвидиш нещата толкова надалеч. По-добре съсредоточи вниманието си върху това, което трябва да свършиш сега, върху непосредствената си цел. Няма да чакаш още дълго. Завърташ внимателно механизма и наблюдаваш как кожените каишки се изпъват, а колелата плавно се завъртат. В момента, в който зъбците им зацепват, се чува звук като от часовников механизъм. С задоволство духваш върху тях и ги лъскаш за последен път. Отражението ти те гледа от металната повърхност, разкривено и неузнаваемо. Впиваш поглед в него и чувстваш известна тревога от мислите, които никога не изплуват на повърхността, след това го изтриваш с едно движение на парцала. Няма да чакаш още дълго. Всичко е готово. Фотоапаратът е зареден и поставен на мястото си, чака само обекта. Униформата е изчеткана и изчистена. Е, не е наистина чиста, но на пръв поглед изглежда такава. А това ти стига. Само трябва да подбереш подходящия момент. 19. На следващата сутрин седях в ресторанта на хотела и бавно допивах второто си кафе, когато се обади Гарднер. Трябва да поговорим. Огледах виновно хората около мен, много добре си спомнях думите му да не излизам от стаята си. Сутринта си помислих дали да не поискам да ми донесат закуската горе, но в яркото слънчево утро това ми се стори нелепо. Ако Йорк можеше да ме отвлече от хотела посред бял ден, тогава наистина бях загазил. В ресторанта на хотела съм, казах аз. Усетих неодобрението на Гарднер от другата страна на телефона. Стой там. След малко идвам, нареди ми той и затвори.
Отпивах от изстиналото си кафе и си мислех дали това не е последната ми закуска в Тенеси. От сутринта нямах настроение. Спах лошо и когато се събудих, усетих някаква тежест, която в първия момент не можех да си обясня. След това си спомних за смъртта на Том, а после и за човешката кожа, оставена на стъклото на колата ми. Това определено не беше най-добрият начин да започнеш деня си. Явно Гарднер не е бил далече, когато ми позвани, защото пристигна само след 20-ина минути. Джейкъбсън беше с него, в перфектен вид, недостъпна както обикновено. Късното лягане изобщо не и се беше отразило, но ако нейната жизненост напомняше тази на Дориан Грей звезда, то тогава Гарднер олицетворяваше портрет, зарязан на тавана. Агентът изглеждаше изморен, кожата на лицето му бе набръздена от бръчки. Звезда Дориан Грей е герой от романа на Оскар Уайлд. Портретът на Дориан Грей, който запазва младостта и красотата си, а портретът му остарява вместо него. Б. П. Р. Изглеждаше така, сякаш носеше по-голямо бреме от всички нас. Сигурно му тежаха не само разследването и служебният натиск да открие Йорк възможно най-скоро. Все пак Том беше и негов приятел. Въпреки това вървеше изправен, както винаги. Джейкъбсън го следваше на една крачка. «Ще пиете ли кафе?» попитах аз, когато седнаха на масата. И двамата отказаха. Гарднер погледна към съседните маси, за да се увери, че никой не може да ни чуе. Охранителната камера показва, че някой е бил до колата ти снощи в 9:15, започна той без предисловие. Камерата е прекалено далече и не се виждат много подробности, но черните дрехи и шапката изглеждат същите като на снимките на телефонната кабина. Освен това проверихме охраната на болницата. Човекът, с когото си разговарял на паркинга, не е от техните служители. Йорк. В устата си усетих горчивина, която не се дължеше на кафето. И ние мислим така, но не можем да го докажем. Все още се опитваме да идентифицираме пръстовите отпечатъци по колата ти, но те са доста, така че работата не е никак лесна. А Йорк най-вероятно е носил ръкавици, добави той и свира мене. За сега нямаме късмет и с кожата от ръката. Отпечатъците не са нито на Уилис Декстър, нито на Ноа Харпър. По малкия размер на ръката може да се съди, че са или на жена, или на юноша, но повече не можем да кажем. Юноша. О, Боже! В кафената ми чаша плуваше петно от пресечено мляко. Бутнах я настрана. А какво става с снимките от дома на Йорк? Разбрахте ли кои са хората на тях? Гарднер сведе поглед към ръцете си. Проверяваме ги в базата данни с изчезналите и неразкритите убийства, но това е огромна по обем работа. А и ще е доста трудно да ги идентифицираме по онези снимки. Спомних си разкривените лица и мислено се съгласих с него. Имате ли представа къде може да се е укрил Йорк? Откакто съобщихме подробностите на пресата, няколко души са докладвали, че са го видели, но за сега това не е потвърдено, отговори Гарднер. Очевидно има някакво скривалище. Не е убивал жертвите си нито в къщата, нито в Стипъл Хил, което означава, че ги е откарвал някъде. Вероятно на място, където е може лесно да се отърве от труповете, иначе щяхме да открием и други, освен тези на Лумис и Харпър. Като се имаше предвид колко близо са Смоуки Маунтинс, сигурно не е било трудно да намери къде да изхвърли телата на жертвите си. Според Джош Талбот, ларвата на блатноводно конче в трупа на Харпър говори, че той е бил оставен в близост до езеро или бавно течаща вода. Което значи да претърсим почти цялата източна част на Тенеси, отбеляза раздразнено Гарднер. Правим справка за местата, обитавани от блатното водно конче, но ни трябва и някаква по-солидна информация. Даян, би ли обяснила на доктор Хантер теорията си? Джейкъбсън се опита да прикрие напрежението си, но то определено се усещаше. Виждах как вената на гърлото й пулсира. Наложих си да отклоня поглед и да я погледна в лицето. Прегледах отново снимките, намерени в къщата на Йорк, започна тя. Правени са в момента, когато жертвите са били много близо до смъртта, може би точно в момента на настъпването й. В началото предположих, че това са просто трофеи, които Йорк е събирал. Но ако наистина е така и предвид факта, че ги е удушавал, човек би очаквал гърлото на жертвата да се вижда на снимката. Само че не е така. Ако Йорк е искал отново да преживее убиването, защо тогава не го е записал на видео? Защо е заснемал лицата на жертвите си в толкова едър план и при това с черно-бял филм? Може би е маниак на тема фотография, предположих аз. Точно така.
възкликна Джейкъбсън и се наведе напред. Сигурно е смятал за много умно да остави отпечатъците на Уилис Декстър върху филмовата кутийка, но така е издал повече, отколкото е възнамерявал. Снимките не са били направени набързо. Според техниците от лабораторията те са били заснети на слабо осветление, без светкавица, на филм с висока светлочувствителност. За да се направи разпечатка на снимката при тези условия, се изискват големи фотографски познания и добра апаратура. Не намерихте ли един 35 мм фотоапарат в дома му? Попитах аз, спомняйки си за кутията с фотографски принадлежности. Снимките не са били правени с този апарат, отговори Гарднер. Принадлежностите в къщата не са били използвани от години, така че сигурно са били на баща му. Ако се съди по снимките в къщата, Йорк старши също е бил любител фотограф. Сетих се за избледнелите снимки на етажерката. Нещо в тях ме притесняваше, но не можех да определя какво точно. Все пак не разбирам защо всичко това е толкова важно, признах аз. Защото за Йорк снимките не са просто сувенири. Според мен те стоят в основата на всичко, което върши, заяви Джейкъбсън. От това, което знаем за него, можем да заключим, че е страдал от мания по смъртта. Произходът му, начинът, по който се отнася с телата на жертвите си, изключителният му интерес към доктор Либерман, който беше съдебно-медицински антрополог. Най-важното в тези снимки е, че са правени в момента на настъпване на смъртта. Всичко това сочи едно, Йорк страда от некрофилия. Думите и направо ме шокираха. Нали казахте, че мотивът за убийствата не е сексуален? Наистина не е. Повечето некрофили са мъже с ниско самочувствие. Те се страхуват от отхвърляне, затова им харесва мисълта, че партньорът им не може да се съпротивлява. Това обаче не важи за Йорк. Преди всичко той смята, че обществото не го дооценява. Освен това много се съмнявам, че изпитва влечение към жертвите си, независимо живи или мъртви. Мисля, че при него става по-скоро въпрос за танатофилия. Това е неестествено влечение към смъртта. Навлизахме в твърде смущаваща територия. В слепоочията си усетих първите признаци на главоболие. Ако е така, защо тогава не е снимал жертвите си, след като умрат, а в момента, когато ги е убивал? Защото за него това не е достатъчно. Спомнете си, че най-характерното за Йорк не е некрофилията, а нарцисизмът. Той е обсебен най-вече от самия себе си. Повечето хора се страхуват от смъртта, но за такива като него мисълта за собствения им край е направо непоносима. През целия си живот е виждал смъртта навсякъде около себе си. Сега е тласкан от мисълта да я разбере. Джейкъбсън се облегна назад с мрачно и тържествено изражение на лицето. Според мен това е причината, поради която убива и прави снимки на жертвите си. Егото му не може да понесе мисълта, че един ден самият той ще умре. Затова търси отговори. Да кажем, че по свой начин иска да разреши загадката на живота и смъртта. И е убеден, че ако успее да направи точната снимка, да улови мига на смъртта върху лентата, всичко ще му стане ясно. Но това е лудост, възкликнах аз. Нормалното поведение не е най-типичната черта на серийните убийци, намеси се Гарднер. Беше напълно прав, но аз имах предвид нещо друго. Все още не съществува единно мнение за това кога свършва животът. Спрялото сърце можеше да бъде накарано да бие отново, дори и мозъчната смърт не винаги бе окончателна. Мисълта, че Йорк смята, че може да запечата на снимка точния момент на смъртта, бе някак потресаваща. Дори и да успее, какво би му донесло това? Попитах аз. Една снимка не може да му разкрие нищо. Джейкъбсън свира мене. Това не е важно. Докато Йорк вярва в това, ще продължи да прави нови и нови опити. Той търси познания и за него няма никакво значение колко души ще убие, за да го открие. За него те не са нищо повече от лабораторни мишки. Тя се изчерви в момента, в който осъзна грешката си. Съжалявам, не исках да кажа. Няма нищо. Истината можеше и да не ми харесва, но беше по-добре да знам каква е реалната ситуация. От думите ви излиза, че Йорк върши това от доста време. Може би от години. Само Господ знае колко души е убил, без никой да подозира. Би могъл да продължава така до безкрай, но изведнъж се променя. Защо най-неочаквано решава да привлече внимание върху действията си? Джейкъбсън разтвори ръце. Трудно е да се каже. Но според мен причината е точно в това, че върши тези неща от много време. Вие самият казахте,
че това, което се опитва да постигне, е невъзможно и може би той е започнал да го осъзнава. И се опитва да компенсира грешките си, като подхрани егото си по друг начин. Точно за това е решил да нападне доктор Либерман, всепризнат експерт в област, която Йорк счита за своя. Това е класически случай на подмяна на ценности, опитва се да омаловажи неуспеха си, като намери начин да си докаже, че все пак е гениален. Главоболието ми вече беше толкова силно, че главата ми пулсираше. Започнах да разтривам слепоочията си, щеше ми се да си бях взела аспирин от стаята. Защо ми казвате всичко това? Не, че не оценявам жеста ви, но преди никак не бързахте да споделите с мен информацията, с която разполагахте. Каква е тази неочаквана промяна? Джейкъбсън хвърли поглед към Гарднер. До този момент той охотно я бе оставил да говори, но сега едва забележимо се понадигна. Решихме, че при така създалите се обстоятелства имаш право да знаеш, изгледа ме хладно, като че ли все още се опитваше да ме прецени. Ти ни създаде проблеми, Хънтър. Йорк ни изпрати послание с онова парче кожа върху колата ти. Не можем да го пренебрегнем. Вече отвлече и най-вероятно е убил Алекс Ирвинг, а щеше да посегне и на Том, ако той не беше получил инфаркт. Няма да позволя някой друг, свързан с разследването, да пострада. Вперих поглед в изстиналото си кафе и се опитах да говоря спокойно. Ако искате, можете да ме изхвърлите от разследването. За втори път. Но няма да се върна в Англия, ако това имате предвид. Това не беше демонстрация на излишна смелост. Най-малкото исках да остана за погребението на Том. Без значение какво щеше да се случи, нямаше да си тръгна, преди да се сбогувам с приятеля си. Гарднер издаде брадичката си напред. Нещата не стоят точно така. Ако решим, че си тръгваш, значи си тръгваш. Дори ако се наложи да те закараме до самолета. Ами тогава сигурно ще трябва да го направите, отговорих аз остро и усетих, че лицето ми пламва. Гарднер ми хвърли поглед, който ясно показваше, че с най-голямо удоволствие би ме завлякал до самолета. След това дълбоко въздъхна. Честно казано, може би ще е най-добре за всички ни, ако си отидеш вкъщи, заяви той кисело. Но не това имах предвид. Оставането ти има известни преимущества. Тогава поне ще знаем къде да съсредоточим вниманието си. Отне ми известно време, за да схвана какво имаше предвид. Бях толкова изненаден, че не успях да кажа нищо. Ще те държим под непрекъснато наблюдение, продължи Гарднер съвсем делово. Няма да те изложим на абсолютно никакъв риск. Няма да те караме да правиш нищо, с което не си съгласен. А ако не съм съгласен с целия план, тогава ще ти благодарим за помощта и ще те изпратим до самолета. Колкото и да е абсурдно, в този момент ми идваше да се разсмея. И какъв избор имам? Мога да остана, но само ако се съглася да играя ролята на примамка, така ли? Изборът е изцяло твой, заяви категорично Гарднер. Ако останеш, ще трябва да ти осигурим 24-часова охрана. Не можем да оправдаем такива разходи, когато можем просто да те изпратим вкъщи, където ще си в безопасност. Не и ако нямаме много основателна причина за това. Но решението е твое. Никой не ти извива ръцете. Моментното облегчение, което бях изпитал, се бе изпарило. Гарднер грешеше, аз нямах избор. Ако си тръгнех, Йорк просто щеше да си избере друга жертва. Не можех да допусна такова нещо. Какво трябва да направя? В този момент балонът на напрежението се спука. По лицето на Гарднер се изписа задоволство, но изобщо не можех да преценя какво мислеше Джейкъбсън. За миг ми се стори, че очите й проблеснаха, но толкова за кратко, че може би си бях въобразил. За сега нищо. Просто се дръж както обикновено, отвърна Гарднер. Ако Йорк те наблюдава, не искам да забележи някаква промяна. Той очаква да вземем предпазни мерки и ние няма да го разочароваме. Ще поставим охрана пред моргата и пред хотела, така че да я забележи. Но ще има и скрита охрана, за която той няма да знае. Нито пък ти. Кимнах, все едно всичко това беше най-нормалното нещо на света. А колата ми. Приключихме с нея. Ще наредя да ти я докарат пред хотела. Все още уреждаме някои подробности, но отутре ще започнеш да се движиш навсякъде сам. Ще се държиш като турист, ще се разхождаш по край реката и по пътеките, където можеш да станеш лесна плячка. Искаме да предоставим на Йорк възможност, на която да не може да устои.
Ако започна да се разхождам навсякъде сам, няма ли да се усети, че това е капан? Той ме погледна право в очите. Както направи снощи ли? Трябваше ми секунда, за да разбера какво има предвид. Когато снощи излязох от хотела, не забелязах някой да ме наблюдава, но вероятно трябваше да очаквам, че ще ме охраняват. А ти се мислеше за смел. В началото Йорк може да заподозре нещо, но ние ще сме търпеливи, продължи Гарднер. Само да си покаже носа навън и ще го спипаме. По думите му всичко изглеждаше много лесно. Докато го слушах, несъзнателно прокарвах пръст по белега върху дланта си. Усетих, че Джейкъбсън ме наблюдава и поставих ръце на масата. Очакваме да ни съдействаш, Хънтър, каза Гарднер. Но ако предпочиташ, можеш още този следобед да се качиш на самолета за вкъщи. Все още имаш възможност да промениш решението си. Не, нямам. Притеснен от погледа на Джейкъбсън, бутнах стола си и станах. Ако сме приключили, ще тръгвам към моргата. През останалата част на деня се чувствах някак странно и неспокойно. Твърде много неща трябваше да осмисля. Смъртта на Том, това, че бях следващият в списъка на Йорк, перспективата да играе ролята на жертвен агнец, всички тези мисли се блъскаха в съзнанието ми. В момента, в който успеех да приема един от тези факти, веднага се сещах за следващия и отново се сривах емоционално. За щастие този ден работата ми в моргата не изискваше особено внимание. Вече бях приключил с по-сложните задачи и ми оставаше само да сортирам малкото намерени части от скелета на Уилис Декстър и да го възстановя, доколкото е възможно. Това беше рутинна работа и нямаше да ми отнеме много време. Маршоядите бяха отнесли по-голямата част от костите, а малкото, които бяхме успели да открием, бяха така оглозгани, че ми бе трудно да позная коя каква е. При това положение нямаше какво да отклони мислите ми от порочния кръг, който следваха. Дори нямаше с кого да разговарям. Самър не се появи тази сутрин, но това бе нормално след смъртта на Том. И без това вече нямаше работа за нея. И въпреки, че ми се искаше да си поговоря с някого, като истински страхливец изпитах облегчение, когато ми казаха, че Кайл си е взел отпуск за днес. Той все още не знаеше, че Ноа Харпър е бил заразен с хепатит си, затова бях доволен, че не се налага да се срещна с него. Пол също отсъстваше през по-голямата част от сутринта, ангажиран с поредния съвет. Видях го едва по обяд. Все още изглеждаше уморен, макар и не толкова, колкото вчера. Как е сам? Попитах аз, когато се отби в залата за аутопсии. Добре е. Поне няма друга фалшива тревога. Канеше се да отиде при Мери тази сутрин. А до вечера си поканен на вечеря, освен ако нямаш други ангажименти. При други обстоятелства с радост щях да приема поканата. Не можех да се похваля с динамичен социален живот, а и мисълта да прекарам вечерта сам в хотелската стая ме потискаше. Но ако Йорк ме наблюдаваше, последното, което бих искал, бе да въвлека Пол и сам в тази история. Благодаря ти, но до вечера няма да мога. Аха. Той взе един силно оглозган гръден прешлен и започна да го върти между пръстите си. Говорих с Дан Гарднер. Каза ми за човешката кожа, която снощи някой е оставил върху колата ти. Сподели ми също, че си изявил желание да помогнеш при залавянето на Йорк. Едва ли можеше да се каже, че съм изявил желание, но се радвах, че Пол знае за това. До този момент се бях чудил каква част от истината да му съобщя. Или трябваше да се съглася, или да хвана следващия самолет за вкъщи. Опитах се да звуча небрежно, но не се получи. Пол остави прешлена обратно на масата. Даваш ли си сметка в какво се замесваш? Не е необходимо да правиш това. Напротив, необходимо е. Сигурен съм, че всичко ще е наред. Сега разбираш защо идеята за вечерята не е добра. Не трябва да оставаш сам точно в този момент. Освен това сам ще се зарадва да те види, усмихна се той. Вярвай ми, ако смятах, че има и най-малка вероятност да я изложа на риск, нямаше да те каня. Не твърдя, че Йорк не е опасен, но според мен не е толкова луд, че да предприеме нещо точно сега. Кожата върху колата ти вероятно е била празна заплаха. Големият му шанс е бил Том, но той не успя да се възползва от него. Надявам се, че си прав. И все пак нека отложим вечерята за по-добри времена. Както кажеш, въздъхна той. След като Пол си тръгна, отново ме налегна чувство на униние. Дори ми се прииска да му се обадя и да кажа, че съм променил решението си.
Пол и Сам обаче си имаха достатъчно други грижи. Не исках да им навличам неприятности. Но трябваше да се досетя, че Сам няма да се откаже толкова лесно. Седях в кафенето на болницата, правех се, че ям една безвкусна салата с рибатон и се чудех какво да правя през останалата част от деня, когато телефонът ми извъня. Сам ме атакува директно. Какво не му харесваш на моето готвене? Сигурен съм, че готвиш превъзходно, казах с усмивка аз. Значи, тогава не ти допада компанията ми? И компанията е превъзходна. Наистина съм ти благодарен за поканата, но тази вечер не мога да дойда. Никак не обичах да говоря уклончиво, но не знаех доколко Сам е запозната с ситуацията. Оказа се, че няма от какво да се безпокоя. Всичко е наред, Дейвид, Пол ми каза какво се е случило. Въпреки това ще ни е много приятно да ни дойдеш на гости. Разбирам, че си загрижен за нас, но не можеш да живееш под карантина, докато заловят този изрод. Загледах се през прозореца. Хората минаваха покрай мен, всеки погълнат от своя живот и своите проблеми. Запитах се дали Йорк не се спотайва някъде сред тях и не ме наблюдава. Става въпрос само за няколко дни, казах аз. А ако ние бяхме изпаднали в същата ситуация, ти щеше ли да ни отбягваш? Не знаех какво да отговоря на това. Ние сме твои приятели, Дейвид, продължи Сам. Знам, че се чувстваш ужасно и в никакъв случай не трябва да оставаш сам. Трябваше да прочистя гърло, преди да успея да й отговоря. Благодаря много, но не смятам, че идеята е добра. Не точно сега. Тогава хайде да сключим сделка. Защо не оставиш твоят човек от бюрото за разследване да реши? Ако е съгласен с теб, тогава ще си останеш в хотелската стая и ще гледаш кабел на телевизия. Ако не е, идваш у дома за вечеря. Става ли? Поколебах се. Добре, става. Ще му се обадя и ще видя какво ще каже. Почти можех да чуя как се усмихва от другата страна на телефона. Ще ти спестя труда. Пол вече му се обадил и той казал, че не възразява. Тя замълча и така ми даде ми време да осъзная, че съм паднал в капана. А, и моля те, кажи на Пол да купи навръщане малко гроздов сок, защото е свършил, добави тя сладко. Не можах да сдържа усмивката си, докато затварях телефона. На излизане от Ноксвил трафикът беше ужасен, но колкото повече се отдалечавахме от града, толкова повече се разреждаше. Следвах колата на Пол, като през цялото време се мъчех да не я изпусна от поглед на среднатовареното движение. Пуснах радиото, като се надявах музиката да ме разсея и разтовари. Въпреки това бях неспокоен, на всеки няколко минути поглеждах назад, за да проверя дали някой не ме следи. Преди да тръгнем, се обадих на Гарднер, не защото не вярвах на Сам, а защото предпочитах лично да разговарям с него. Няма проблем, стига да вземеш своята кола и да не тръгнеш да се разхождаш някъде сам, каза той. Значи, според теб, няма да изложа домакините си на риск? Той въздъхна дълбоко. Усетих раздразнението в гласа му. Виж какво, Хантер, искаме Йорк да види, че се държиш съвсем нормално. Което означава, че не трябва всяка вечер да седиш заключен в хотелската стая. Но нали ще изпратиш някой да ме следи? Остави това на нас. Казах ти, просто се дръж нормално. Нормално. В тази ситуация нямаше почти нищо нормално. Въпреки уверенията на Гарднер излязох от моргата през задната врата, вместо през главния вход, после обиколих няколко пъти болничния комплекс и се срещнах с Пол на друг изход, а не на този, през който обичайно си тръгвах. И все пак не можех да се отърва от усещането, че нещо не е наред. Докато карах зад Пол, на няколко пъти поглеждах в огледалото. Зад мен нямаше никакво превозно средство. Така и не разбрах дали агентите от бюрото или някой друг ме следваше. Едва когато се влях в вечерния трафик по магистралата и станах част от моторния поток, се успокоих, че никой не ме следи. На излизане от Ноксвил Пол спря пред един крайпътен магазин, за да купи гроздов сок, както му бе поръчала Сам. Предложи ми да го изчакам в колата, но аз не се съгласих. Влязох с него в магазина и купих бутилка червено вино от Напа Вали, надявайки се да подхожда на вечерята, която Сам бе приготвила. Докато вървях обратно към колата, усетих миризма на бензин и изгорели газове, но иначе вечерта беше прекрасна. Слънчевият залез бе окъпал в златисто вечерното небе, а покритите с гори склонове на Смоки Маунтин стънеха в пурпурен здрач. Стреснах се, когато Пол изруга и се плесна по врата.
Проклети гадини, измърмори той. Двамата с Сам живееха в нов жилищен комплекс, който се намираше на юг от града, близо до едно езеро между Ноксвил и Рокфорд. Строителството в зоната още не бе завършено, но когато навлязохме по-навътре в комплекса, камарите пръст и дървен материал започнаха да отстъпват място на изваяни зелени площи и току-що засадени с цветя лехи. По край къщата им минаваше път, който заобикаляше цялото езеро и всеки имот, създавайки усещането за пространство и уединение. Макар и недовършен, комплексът беше добре планиран, с много дървета, зеленина и вода. Прекрасно място за живеене и за отглеждане на деца. Пол влезе в алеята до къщата и паркира за дочуканата Тойота насам. Аз оставих колата си на самия път. Още не сме завършили детската стая, затова, моля те, не обръщай внимание на бъркотията, извини се Пол, докато вървяхме по пътеката към къщата. Едва сега се зарадвах, че приех поканата. От дни не се бях чувствал толкова добре. Къщата бе просторна, изнесена малко по-назад в сравнение с останалите, така че имаше по-голяма градина. Изненадващо, строителите бяха проявили здрав разум и се бяха постарали да не нарушават хармонията на околната среда, така че бяха запазили едно голямо красиво кленово дърво, което се издигаше в центъра на двора. Докато минавах по край него, си помислих, че това е чудесно място за детска люлка. Пол, чакай малко! Извика някой от съседната къща. Една жена вървеше бързо през поляната към нас. Беше с загари в добра форма, светло-русата и коса бе прибрана в сложен кок. Отначало ми се стори, че е на около 50 години, но докато се приближаваше към нас, премислих и реших, че е около 60-те, а после – около 70-те. Сякаш остаряваше с всяка измината крачка. О, чудесно, измърмори Пол, но си наложи да се усмихне. Здрасти, Кенди Звезда. Звезда Кенди Анго. Означава захарче, бонбонче. Б. Пехре. Името беше прекалено сладникаво и младежко, но въпреки това и подхождаше. Тя се приближи към него и зае позата на застаряващ модел, който не осъзнава, че времето й е отминало. Толкова се радвам да те видя. Заради прекалено белите и изкуствени зъби, докато говореше, се чуваше леко съскане. Когато сложи ръка на рамото му, видях, че е покрита с старчески петна и изпъкнали вени, а кожата бе кафява като на стари мокасини. Не очаквах, че ще се прибереш толкова рано. Как е Сам? Благодаря, добре. Беше фалшива тревога, каза Пол и се опита да ме представи. Кенди, това е. Фалшива тревога. По лицето й се изписа удивление. О, Боже, пак ли? Когато видях линейката, бях сигурна, че този път наистина ще ражда. Като че ли в този момент времето спря. Усещах свежия мирис на тревата и цветята, първия нощен хлад, който изместваше топлината на пролетния ден. Само тежестта на бутилката вино в ръката ми все още обещаваше една приятна вечер. И тогава всичко рухна. Каква линейка? Пол изглеждаше повече объркан, отколкото притеснен. Ами онази, която дойде по-рано. Май беше към 4:30. Усмивката по изрисуваните устни на жената бавно се стопяваше. Тя вдигна ръка към гърлото си. Все някой трябва да ти е казал. Помислих, че... Пол вече тичаше към къщата. Сам, Сам? В коя болница я откараха? Попитах бързо съседката. Тя откъсна поглед от Пол, който тъкмо влизаше в къщата, погледна към мен и заговори несвързано. Ами, не попитах. Човекът от бърза помощ я изведе на инвалиден стол, на лицето и държеше кислородна маска. Не исках да се пречкам. Оставих я и се втурнах след Пол. В къщата миришеше на прясна боя и гипс, на нови килими и мебели. Заварих го да стои в средата на кухнята, заобиколен от блестящи нови домакински уреди. Няма я, каза той зашеметено. Господи, защо никой не ми се обади? Провери ли телефонния секретар? Ръката му трепереше, докато набираше номера. Заслуша се, след това поклати глава. Нищо. Обади се в болницата. Знаеш ли в коя трябва да я закарат? Ходеше на консултации в университетския медицински център, но... Обади се. Стоеше с поглед, вперен в телефона, и премигваше като човек, който се опитва да се събуди. Не знам номера. Господи, би трябвало да го знам. Обади се на справки. Избра някакъв номер. Беше започнал да се отърсва от първоначалния шок.
Стоях до него, докато избираше номера на болницата и крачеше нервно в очакване да го свържат. Докато за трети или четвърти път съобщаваше името на Сам, усетих как предчувствието, което ме преследваше целия ден, става все по-осезаемо. Докато накрая изпълни стаята. Пол затвори телефона. Нищо не знаят, опитваше се да контролира гласа си, но паниката му вече се усещаше. Звънях и в спешното отделение, не са приемали пациент с нейното име. Изведнъж отново започна да набира някакъв номер. Пол. Започнах аз. Сигурно е станала някаква грешка, измърмори той, все едно не ме бе чул. Сигурно са я закарали в някоя друга болница. Пол. Той спря, вдигна поглед към мен и по страха в очите му разбрах, че знае истината, но отчаяно се опитва да я отхвърли. Но отричането вече беше лукс, който нито той, нито аз можехме да си позволим. Целта на Йорк не бях аз. Никога не съм бил аз. Аз бях само при мамката. 20. Следващата нощ беше една от най-дългите в живота ми. Обадих се на Гарднер, а Пол продължаваше да звъни по останалите болници в района. Сигурно знаеше, че сам не е в нито една от тях, но алтернативата бе твърде ужасяваща, за да я приеме. Докато съществуваше и най-малката надежда, той щеше да се държи за нея и да мисли, че е станала грешка и животът отново ще се върне в руслото си. Но това нямаше да се случи. Гарднер пристигна след по-малко от 45 минути. В това време двама агенти вече бяха при нас. Дойдоха само няколко минути след обаждането и двамата бяха облечени като строителни работници. Бързината, с която пристигнаха, говореше, че са били съвсем наблизо, явно бяха част от екипа, който ме наблюдаваше под прикритие. Не че от това имаше особена полза. Гарднер и Джейкъбсън влязоха в къщата, без да почукат. Нейното лице беше олицетворение на самоконтрола, а неговото – свито и мрачно. Гарднер размени тихо няколко думи с един от агентите, а после се обърна към Пол. «Разкажи ми какво се случи». Гласът на Пол трепереше, докато му разказваше. «Има ли следи от борба? Нещо разхвърлено ли е в къщата?» Попита Гарднер. Пол само поклати глава. Гарднер погледна към чашите за кафе върху масата. «Някой от вас пипа ли е нещо?» Аз направих кафе, отвърнах аз. По лицето му се изписа обвинение, но не му се удаде да го каже на глас. По дяволите кафето, кажи ми какво ще правиш. Избухна Пол. Онова копеле е отвлякло жена ми, а ние седим тук и си говорим. Правим всичко, което е по силите ни, отговори Гарднер неочаквано търпеливо. Изпратихме съобщение до всички полицейски участъци в източната част на Тенеси да издират линейката. Изпратили сте съобщение. А защо, по дяволите, не сте блокирали пътищата? Не можем да спираме всяка линейка с надеждата, че Йорк може да е в нея. А блокирането на пътищата няма да ни помогне, щом той има няколко часа преднина. Вече може да е напуснал щата и да е в Северна Каролина. Гневът на Пол мигновено изчезна и той се строполи с посивяло лице на едно кресло. Може да няма никаква връзка, но си мислех за линейката, обадих се аз, като внимателно подбирах думите си. На снимките от охранителната камера не се ли виждаше една линейка? Близо до телефонната кабина, от която Йорк се е обадил на Том. На преден план на снимката имаше бяло петно, което приличаше на линейка. При други обстоятелства едва ли щях да се сетя за него, а дори и сега не бях сигурен, че е важно. Но по-добре да кажа нещо не на място, отколкото да си премълча и после да съжалявам. Гарднер обаче не беше съгласен. Нали е болница, естествено, че ще има линейки. Пред вратата на спешното отделение, да, но не и пред вратата на моргата. Поне не пред главния вход. Труповете не ги вкарват оттам. Той замълча за мит, после нареди на Джейкъбсън. Кажи на Максън да огледа снимките и да ги изпрати тук. Тя излезе забързано, а той се обърна към Пол. Добре, ще трябва да поговоря с съседката. И аз ще дойда, каза Пол и се надигна от креслото. Не е необходимо. Искам да чуя какво ще каже. На Гарднер никак не му се искаше Пол да идва с него, но въпреки това кимна. Този жест го издигна в очите ми. Останах сам в къщата. Тежеше ми мисълта, че Йорк ни изигра като истински глупаци. Благородният жест, който направих, съгласявайки се да изиграе ролята на примамка, сега ми се струваше глупав и самонадеян. Господи, за толкова важен ли се мислиш? Трябваше да се досетя, че Йорк не би се занимавал с мен,
когато наоколо имаше такива примамливи жертви. Като сам, например. Слънцето вече беше залязло и кухнята тънеше в полумрак. Запалих лампата. Новите кухненски уреди и прясно боядисаните стени сякаш ми се присмиваха със своя оптимизъм. И аз се бях оказвал в положението на Пол, но с една съществена разлика. Когато отвлякоха Джени, знаехме със сигурност, че похитителят държи жертвите си живи 3 дни. А тук нищо не подсказваше, че Йорг държи своите живи повече, отколкото му бе необходимо. Може би сам вече беше мъртва. Не можех да си намеря място и излязох от кухнята. Криминалистите идваха насам, но никой не очакваше, че ще успеят да открият нещо важно. Въпреки това, когато влязох в хола, много внимавах да не докосна нещо. Стаята беше уютна, приветлива, с диван, няколко стола и ниска масичка, по която бяха разпръснати списания. Тя бе по-скоро отражение на личността насам, отколкото на Пол. Изискано обзаведена стая, но все пак удобна за живеене, а не просто будеща възхищение. Точно щях да изляза, когато погледът ми попадна на една малка снимка, поставена в рамка върху матовото стъкло на секцията. Виждаха се някакви абстрактни бели и черни петна. Сякаш някой силно ме удари в корема. Снимката бе от видеозона насам. Затворих вратата на хола и отидох в антрето. Спрях и се опитах да си представя какво точно се бе случило. Някой е почукал на вратата. Сам е отворила и е видяла човек от бърза помощ. Била е убедена, че е станала грешка. Вероятно се е усмихнала и се е опитала да му обясни. И после. Какво? Пред входната врата имаше храсти, голямото кленово дърво в градината също я скриваше от погледа на съседите. Но Йорк не би рискувал някой да го види, затова я е подмамил или принудил с сила да влезе вътре, бързо я е надвил и я е завързал за инвалидния стол. После най-безцеремонно го е избутал по пътеката и го е качил заедно с сам в линейката. Забелязах нещо на пода до перваза, някакви бели прашинки върху бежовия килим. Наведох се да ги огледам по-внимателно и подскочих, когато вратата неочаквано се отвори. Джейкъбсън спря, като ме видя клекнал в антрето. Изправих се и посочих белите прашинки. Изглежда, Йорк много е бързал. Не съм докоснал абсолютно нищо. Тя огледа внимателно килима, а след това и перваза. Дървената повърхност беше издраскана. Боя. Сигурно е удрал перваза с инвалидния стол, предположи тя. До сега се чудехме как е изнесъл Ервинг от гората. Най-близкият паркинг се намира на около километър. Трудно е да се пренесе на ръце възрастен мъж на такова разстояние, особено ако той е в безсъзнание. Значи смятате, че и тогава е използвал инвалиден стол? Това би обяснило много неща. Тя поклати глава, недоволна от пропуска, който бяха допуснали. Близо до мястото, където е изчезнал Ервинг, открихме отпечатъци, които приличаха на следи от велосипедни гуми. Там ходят много хора с велосипеди, затова решихме, че следите не са важни. Но инвалидните столове са с подобни гуми. А дори Йорг да е срещнал някого, докато е бутал стола си спадналия в безсъзнание Ервинг, кой би му обърнал внимание? Хората биха си помислили, че просто е извел болния си роднина на чист въздух. Отидохме в кухнята. Джейкъбсън погледна към полупълната кана с кафе. Налях и една чаша, без да я питам, и долях своята. Е, кажете какво мислите? Подканих я тихо и подадох чашата. Твърде рано е да се каже. Започна тя и спря. Честно ли искате да ви отговоря? Не. Обаче кимнах. Мисля, че Йорг винаги едва хода пред нас. Успя да ни заблуди, че вие ще сте следващата му жертва, и дойде тук, докато вниманието ни беше насочено другаде. Сега Саманта Ейвъри плаща за нашите грешки. Според вас има ли някакъв шанс да я откриете на време? Тя погледна в чашата с кафе, като че ли се опитваше да прочете отговора в нея. Йорк няма да се бави да приключи с нея. Знае, че го търсим, затова ще е нетърпелив. Ако вече не я е убил, ще го направи преди изгрев слънце. Оставих чашата си. Усетих, че ми се гади. Защо сам? Попитах аз, макар че се досещах за отговора. След провала си с доктор Либерман е имал нужда отново да повярва в себе си. Поне за това бяхме прави, отбеляза Джейкъбсън с горчивина. Саманта Ейвъри отговаря на всичките му критерии, тя е съпругата на наследника на доктор Либерман и освен това е бременна в 9-ия месец. Това я прави двойно по-привлекателна мишена.
Всички вестници ще го отразят на първа страница, а ако сме прави по отношение на снимките, тя напълно задоволява извратените изисквания на Йорк. Той е маниакално обсебен от идеята да улови момента на смъртта, защото вярва, че по този начин ще получи отговорите, които търси. Така че, от негова гледна точка, какъв по-добър обект от бременна жена, която буквално е изпълнена с живот? Господи, колко откачено! Но най-лошото беше, че във всичко това имаше някаква извратена логика. Безсмислена и гнусна, но все пак логика. И после какво? Няма да намери отговора, който търси, като убие сам. Лицето на Джейкъбсън беше мрачно, никога не я бях виждал такава. Ще си каже, че в крайна сметка тя не е била правилният избор и ще продължи да убива. Ще знае, че времето работи срещу него, въпреки че от гордост няма да си го признае и ще започне да действа отчаяно. Може би следващия път ще отвлече друга бременна жена или дори дете. Във всеки случай няма да спре. Спомних си измъчените лица от снимките и изведнъж си представих, че в момента сам е подложена на същото изтезание. Разтърках очи, за да прогоня образа от съзнанието си. И какво ще правим сега? Джейкъбсън се загледа през прозореца в падащия мрак. Надяваме се да я открием преди сутринта. През следващия час от вечерния покой не остана и помен. Агентите на бюрото за разследване се разпръснаха из спокойния квартал и започнаха да чукат на всяка врата с надеждата да открият още свидетели. Много хора си спомниха, че са видели линейка този следобед, но никой не бе забелязал нещо по-особено. Линейката си е линейка. Появата й може да предизвика нечие нездраво любопитство, но малко хора биха се зачудили защо е дошла. Съседите на Сами Пол не бяха сред тези малцина. Гарднер не бе успял да научи нищо повече от Кенди. Тя беше сигурна само в това, че мъжът е бил на неопределена възраст и е носил униформа на лекар от бърза помощ. Поне приличаше на униформа, добавила тя, тъмен панталон, синериза с някакви значки по нея. На главата си носил шапка, която скривала по-голямата част от лицето му. Мъжът бил доста едър, уточнила тя след известно колебание. Бял. А може и латиноамериканец. Във всеки случай не бил чернокож. Или поне така си мислила. Дори не й се сторило странно, че в линейката има само един медик, а информацията, която дала за самата линейка, била дори още по-оскъдна. Разбира се, че не си записала номера й. Защо да го прави? Та това било линейка. Не е видяла да е вързана, което означава, че Саманта Ейвари е била зашеметена или в безсъзнание, обясни Гарднер, докато Пол разговаряше по телефона с майката на Сам. Възможно е да е използвал някакъв газ, но според мен целта на кислородната маска е била да възпре съседите, ако някой реши да разговаря с нея. Използването на газ е доста рисковано, особено ако жертвата се съпротивлява, а Йорк е искал да я приведе в безпомощно състояние колкото е възможно по-бързо. Той не би използвал груба сила, допълни Джейкъбсън. Ако удариш някого силно по главата, можеш да предизвикаш мозъчно сътресение или мозъчно увреждане, а Йорк не би искал това. Жертвите му трябва да са в пълно съзнание, когато ги убива. Затова не би ги ударил с нещо тежко по главата. Но е ударил кучето на Ирвинг, припомни Гарднер. Това с кучето е било случайно. Мишената е бил стопанинът му, а не то. Гарднер леко стисна основата на носа си. Изглеждаше уморен. Както и да е. Важното е, че по някакъв начин е зашеметил Саманта Ейвари. Но ако я изчакал да дойде на себе си, може би имаме малко повече време. Никак не ми се искаше да разсея тази последна надежда. Не непременно. Жертвите му трябва да са в безсъзнание само докато успее да ги качи в линейката. След това няма никакво значение. Ако са били в безсъзнание само няколко минути, ще се свестят доста бързо. Не знаех, че си такъв експерт, отбеляза Гарднер развително. Можех да му отговоря, че на времето работех като общо практикуващ лекар и че и на мен ми се е случвало да ме упоят. Но какъв беше смисълът? Всички бяхме под напрежение и най-вече Гарднер. До този момент никой от полицията не се беше представил убедително, но за разследването отговаряше той, така че цялата отговорност падаше на неговите плещи. Не исках да му създавам още неприятности. Не и когато животът на Сам беше заложен на карта. Пол като че ли беше преминал отвъд страха и паниката и бе изпаднал в състояние на пълна апатия.
След като говори с родителите насам, той седеше мълчаливо, замаян от невъобразимия кошмар, в който се бе превърнал животът му. Родителите щяха да долетят от Мемфис на следващия ден, но той не си направи труда да се обади на никой друг. Единственият човек, с когото искаше да бъде в момента, беше сам. Другите нямаха никакво значение. Разкъсвах се от колебание какво да правя. Тук нямаха нужда от мен, но не можех просто да оставя Пол и да се върна в хотела. Затова стоях в хола, докато дъхащите на кафе полицаи си вършеха работата. Последните часове и минути на деня неумолимо изтичаха. Малко след 11 часа в хола влезе Джейкъбсън. Пол бързо вдигна поглед, но надеждата в очите му угасна, когато тя бързо поклати глава. Още нямаме новини. Искам само да задам няколко въпроса на доктор Хантер за онова, което каза преди. Пол отново изпадна в пълна апатия, а аз тръгнах с нея. Забелязах, че носи някаква папка, но едва когато влязохме в кухнята, я отвори. Не искам да тревожа доктор Ейвари, но мисля, че вие трябва да знаете. Проверихме отново снимките, направени от охранителната камера по времето, когато Йорк се е обадил на доктор Либерман от уличния телефон. Бяхте прав за линейката. Извади една черно-бяла снимка от папката и ми я подаде. Бях я виждал и преди, неясната фигура на Йорк, която прекосява улицата към телефона. В левия ъгъл се виждаше задната част на паркирана линейка. Трудно можеше да се определи дали Йорк вървеше към нея. Линейката е пристигнала 10 минути преди Йорк да се обади от уличния телефон и е заминала 7 минути след това, обясни Джейкъбсън. Не се вижда кой е шофьорът, но времето съвпада. Защо е изчакал 10 минути преди да се обади? Може би е искал да се убеди, че наоколо няма никой, или просто се е наслаждавал на момента. Или е събирал смелост. Във всеки случай, в 10:15 се е обадил по телефона, след това се е върнал и е зачакал. Предполагал е, че доктор Либерман ще се разбърза и само след няколко минути ще е навън. Когато не се е появил, Йорк е изчакал още няколко минути, разбрал е, че нещо не е наред, и си е тръгнал. Прехвърлих сцената в ума си, Йорк поглежда нервно към часовника, жертвата не се появява и увереността му се стопява. Още една минута, само още една. След това бесен отпрашва на някъде и започва да планира следващия си ход. Джейкъбсън извади от папката друга снимка, на която се виждаше част от болницата, която не можах да разпозная. Образът на линейката в средата беше размазан, защото бе заснета в движение. Тук се вижда друга част от пътя. Тази снимка е направена няколко минути преди линейката да спре пред моргата, обясни тя. Проследихме пътя и по снимките от охранителните камери. Без съмнение е едно и също превозно средство. Това е най-добрата снимка, с която разполагаме. На нея не се виждаше особено много. Беше увеличена толкова, колкото е възможно, без качеството да се развали прекалено, но като всяка снимка, свалена от видео, не беше на фокус. Ъгълът на заснемане не показваше кой е вътре в линейката, а и доколкото виждах, тя нямаше особени белези, бял четвъртит микробус с отличителния червен знак на бързата помощ на щата Тенеси. Как можем да сме сигурни, че това е линейката, която е използвал Йорк? Попитах аз. Можем, защото това не е истинска линейка. Отличителните знаци изглеждат автентични, но не ако ги сравните с истинските. Освен това този модел е от преди почти 15 години. Прекалено стар е, за да е все още в употреба. Огледах снимката по-внимателно. Сега, след това, което спомена Джейкъбсън, забелязах, че линейката наистина е твърде стара, но със сигурност можеше да заблуди много хора, дори и в болницата. Кой би си направил труда да огледа внимателно една линейка? Върнах и снимката. Изглежда правдоподобно. Има компании, специализирани в продажба на линейки втора употреба. Йорк би могъл да си купи някой стар модел за съвсем скромна сума и след това да я пребоядиса, така че да добие съвсем автентичен вид. Можете ли да проследите откъде я е купил? Можем, но не виждам каква е ползата. Йорк сигурно е използвал кредитната карта на някоя от жертвите си, а дори и да не е, много се съмнявам, че това ще ни помогне да го открием. Той е прекалено умен, за да допусне такава елементарна грешка. Регистрационният номер. Сетих се аз. Работим по въпроса. Табелата се вижда на някои от снимките, но е доста зацапана.
Може да е нарочно, но колата е опръскана скал и отстрани, така че явно наскоро е минала през някакво кално място. Припомних си думите на Джош Талбот, когато разпозна ларвата на водното конче, открита в ковчега. Блатното водно конче е разпространено не в бързо течащите потоци и реки, а в гористите местности, където има застояли води или езера. Сега поне имаме по-ясна представа какво търсим, продължи Джейкъбсън и прибра снимката в папката. Дори без да знаем регистрационния номер, можем да разпратим описание на превозното средство. Ако не друго, поне ще стесним кръга на издирване. Но недостатъчно. Йорк бе имал предостатъчно време, за да стигне там, на където се бе отправил. Дори и да не бе напуснал щата, имаше стотици квадратни километри планини и гори, в които лесно можеше да потъне. Заедно с Сам. Погледнах към Джейкъбсън и в очите и прочетох същата мисъл. Никой от двама ни не продума, но всеки знаеше какво мисли другият. Прекалено късно е. Колкото и да беше неуместно, внезапно си дадох сметка за близостта й, усетих мириса на тялото и под лекия парфюм. Неловкото мълчание ми подсказа, че в този момент и тя се чувства по същия начин. По-добре да отида при Пол, казах аз и се отдръпнах. Тя кимна, но преди някой от нас да успее да каже каквото и да било, вратата на кухнята се отвори и влезе Гарднер. Трябваше само да погледна измъченото му лице, за да разбера, че нещо се е случило. Къде е доктор Ейвари? Попита той Джейкъбсън, все едно аз изобщо не бях там. В хола. Той излезе, без да каже и дума повече. Джейкъбсън го последва, заличавайки от лицето си всяка емоция. Когато ги тръгнах след тях, въздухът сякаш бе станал студен. Пол стоеше така, както го бях оставил. Седеше прегърбен в креслото, а чашата си с стиналото кафе на масичката до него бе недокосната. Когато видя Гарднер, като че ли се стегна, като човек, който се готви да посрещне физически удар. Открихте ли я? Гарднер бързо поклати глава. Още не. Но получихме сведения за катастрофа с линейка на магистрала 321, на няколко десетина километра източно от Таунсенд. Името ми беше познато, малко, китно градче в подножието на планината. Гарднер се поколеба. Информацията още не е потвърдена, но смятаме, че е Йорк. Катастрофа. Каква катастрофа? Линейката се е сблъскала с друга кола. Шофьорът ти казва, че взела завоя с висока скорост и навлязла в неговото платно. И двете коли се завъртели, след което линейката се ударила в едно дърво. О, господи! След това е потеглила отново, но според шофьора на лекия автомобил предната броня и поне един от фаровете са били смачкани. По звука, който е издавала, може да се предположи, че повредите са били сериозни. Видя ли е номера й? Попитах аз. Не, но е много по-лесно да се открие линейка с смачкана броня. Освен това поне знаем в каква посока е тръгнал Йорк. Пол бе скочил от креслото си. Значи вече можете да блокирате пътищата. Гарднер го погледна притеснено. Не е толкова просто. Защо да не е? За Бога, толкова ли е трудно да се открие смачкана линейка, когато знаете в каква посока се движи? Да, защото катастрофата е станала преди 5 часа. Докато осмисляхме думите му, настъпи тишина. Шофьорът не е съобщил за инцидента веднага, продължи Гарднер. Решил е, че линейката е истинска и се е притеснил, че може да си навлече неприятности. Обадил се в полицията едва когато жена му го убедила да си потърси парите от застрахователя. Пол бе вперил поглед в празното пространство. Преди 5 часа. Отпусна се обратно в креслото, сякаш краката му не го държаха. Все пак това е важна следа, настоя Гарднер, но Пол не го слушаше. Изчезнал е, така ли? Гласът на Пол бе равен и унил. Вече може да е навсякъде. Сам може вече да е мъртва. Никой не се опита да му противоречи. Погледна Гарднер така втренчено, че агентът сякаш потръпна. Обещайте ми, че ще го заловите. Не позволявайте на това копеле да му се размине. Обещайте ми поне това. Гарднер гледаше, сякаш бе попаднал в капан. Ще направя всичко, което мога. Докато изговаряше думите обаче, не посмя да погледне Пол в очите.